Кормак Маккарти, Кър в Меридиан, или Вечерното зърво на Запада. Авторът благодари на фундация Линдхърст, на мемориалната фундация Джон Саймън Гугенхайм и на фундация Джон Д. и Катрин Т. МакАртър. Той също би искал да изрази своята признателност на дългогодишния си редактор Алберт Ерскин Едно. Вашите идеи са ужасяващи и сърцата ви са боязливи. Проявите ви на съжаление и жестокост са абсурдни, лишени от покой, сякаш са нещо непреодолимо. И най-накрая вие се боите от кръвта все повече и повече. От кръвта и времето. Пол Валери, не трябва да се смята, че животът в мрак е потопен в страдания и изгубен в скръб. Няма никаква скръб. Защото скръбта е нещо, което бива преглътнато в смъртта, и смъртта и умирането са самият живот на мрака. Якоб Биомедве, Кларк, който ръководеше миналогодишната експедиция в областта Афар в Северна Етиопия, и колегата му Тим Д. Уайт от Калифорнийския университет Бъркли заявиха, че при повторния оглед на древния череп на 300 000 години, намерен по-рано в същия този район, са се натъкнали на следи от скалпиране. Юма Дейлисън, 13 юни 1982, Първо Римско, детство в Тенеси, напускане на дома, Нью Орлианс, боеве, прострелен, към Галвестън, на Кокдочес, преподобният Грин, спречкване, Толдвайн, изгарянето на хотела, бягство, вижте детето. Бледо и слабо, стънка и дрипа велене на риза. То подклажда огъня в кухнята. Навън се простират тъмни, разорани поля с парцали от сняг и по-тъмни гори отвъд тях, които все още дават подслон на няколко последни вълка. Неговото племе е известно като дървосекачи и носачи на вода, но баща му всъщност е учител. Той лежи пиян и рецитира поети, чието имена сега са изгубени. Момчето се е свило край огъня и го наблюдава. Нощта на твоето раждане. 33-та година. Нарекоха ги Леон и Дитри. Господи, как падаха звездите тогава. Аз обхождах с поглед чернотата, дупките в небесата. Пламтящия черпак на голямата мечка. Майката, която е мъртва от 14 години, отгледа в утробата си създанието, което щеше да я отнесе. Бащата никога не изрича името й, детето не го знае. Той има сестра на този свят, която няма да види отново. То гледа, бледо и неумито. Не може нито да чете, нито да пише и у него вече зрее вкусът към сляпото насилие. Цялата история е върху това лице, детето, бащата на човечеството. На 14 той избягва. Вече няма да видим мразовитата кухня в предутринната дрезгавина. Дървата за огрев, легените. Скита се на запад до Мемфис, самотен бродник сред равния пасторален пейзаж. Негри в полята, мършави и прегърбени, пръстите им са като паяци сред семенниците на памука. Тъмна агония в градината 4. Фигури срещу залязващото слънце, които се движат в бавно падащия здрач на фона на хартияния хоризонт. Самотен неясен силует на орач, следващ муля и брана в измитата от дъжда долина към нощта. Година по-късно той е в Сейнт Луис. Качва се на плоскодънна баржа на път за Нью Орлианс. 42 дни по реката. Параходите огласят нощта с сирените си, докато се носят тежко по черните води, целите пламнали като плаващи градове. Те спират, за да продадат дървените трупи, а той тръгва по улиците, чувайки езици, каквито не е чувал преди. Живее в стая, гледаща към двора зад една кръчма, и вечерите слиза като някакъв звяр от приказките да се бие с моряците. Не е едър, но има големи китки и големи ръце. Раменете му са тесни. Лицето на детето е някак недокоснато зад белезите, очите, странно невинни. Те се бият с юмруци, крака, бутилки и ножове. Всякакви раси, всякакви породи. Мъже, чиято рече като сумтенето на маймуни. Мъже от земи толкова далечни и чудати, че стоейки над тях, докато те лежат в кърви в кълта, на него му се струва, че самото човечество е било отмъстено. Една вечер малтийски боцман го прострелва в гърба с малък пистолет. Когато се обръща да се справи с него, той е прострелен още веднъж точно под сърцето. Мъжът избягва, а той се отпуска на бара, докато кръвта тече под ризата му. Другите извръщат глави. Малко по-късно сяда на пода. Той лежи на койка в стаята на горния етаж в продължение на 2 седмици, докато съпругата на кръчмаря се грижи за него. Тя му носи храна и изнася гърнетата. Сурова на вид жена с жилесто тяло като на мъж. Когато оздравява, няма с какво да й плати и си тръгва през нощта. Спи на брега на реката, докато намери параход, на който да се качи. Параходът отива в Тексас. Едва сега детето най-накрая се разделя с всичко, което е било преди.
Произходът му става далечен, каквато е и съдбата му и никога отново, докато светът се върти, няма да има земи толкова диви и варварски, че с тях да бъде проверено дали материята на творението може да бъде оформена по човешка воля или дали собственото му сърце не е направено от друг вид глина. Пасажерите са затворени хора. Те гледат надолу и никой не пита другия какво го води тук. Той спи на палубата, странник сред странници. Наблюдава как неясният бряг се издига и спуска. Сиви морски птици го гледат облещено. Ята пеликани се носят по край брега над сивите възвишения. Те слизат на помощен кораб, преселниците с личното си имущество, всички изучават ниския бряг, тънката пясъчна извивка и вирджинските борове, които плуват в мърнята. Той върви по тесните улички на пристанището. Въздухът мирише на сол и току-що нарязани трупи. Нощем курви го зоват от тъмното като окаяни души в беда. След седмица отново е на път с няколко припечелени долара в джоба, крачи самотен по песъчливите пътища на южната нощ, стиснал ръце, свити в юмруци в памучните джобове на ефтиното си пълто. Черни пътеки сред мочурищата. Бели чапли в колониите си, бледи като свещи сред мъха. Вятърът е режещ, листа се носят край пътя и се разпиляват над нощните полета. Той пътува на север, минава през малки поселища и ферми и работи срещу надница, храна и подслон. В едно селце близо до кръстопът вижда обесен от целбиец, негови приятели тичат към него и го дърпат за краката, а мъртвият виси на въжето с тъмно петно от урина по панталоните си. Работи в дъскорезница и в лазарет с болни от дифтерит. От един фермер вместо надница получава стара муля и на гърба на това животно през пролетта на 1849 година. Той прекосява до скорошната република Фредония 5 и влиза в град на Кокдочес. Звезда, звезда, звезда. Преподобният Грин проповядваше пред цели тълпи народ, докато валеше дъжд, а дъждът валеше две седмици. Когато хлапето се мушна под брезента на овехтялата шатра, до стената имаше само едно-две места за правостоящи и такава ужасна воня от мокрите и некъпани хора, че самите те от време на време се втурваха навън под пороя за глътка свеж въздух, преди дъждът да ги прогони обратно вътре. Той стоеше с други хора, подобни на него, до стената в дъното. Единственото, което го отличаваше от тълпата, беше това, че е невъоръжен. Приятели мои, говореше преподобният, той не можеше да стои далече от тези пък. Пък. Пъклени дубки в Накокдочес. И аз му казах, ще вземеш ли със себе си сина Божи? И той отвърна, о, не. Няма да го взема. Аз рекох, не знаеш ли, че той е казал, аз ще ви следвам през всичките дни до свършека на века. 6. Е добре, рече той, аз не съм карал никого да ходи някъде. Аз му казах, приятелю, не е нужно да молиш за това. Той ще бъде там с теб през целия ти път, искаш или не. Не можеш да се отървеш от него, приятелю, рекох аз. Та питам, ще го завлечеш ли с себе си в онази пъклена дупка? Виждал ли си някъде да вали така? Хлапето гледаше преподобния. То се обърна към човека, който бе произнесъл тези думи. Той имаше дълги мустаци, като на водачите на впрягове по онова време, и носеше широкопола шапка с плитко дъно. Беше кривоглед и наблюдаваше хлапето с сериозен израз на лицето, сякаш вече знаеше мнението му за дъжда. Току-що пристигнах тук, рече хлапето. Е, аз пък не съм виждал такова нещо. Хлапето кимна. Огромен мъж, облечен в мушамен дъждобран, беше влязъл в шатрата, сваляйки шапката си. Главата му беше гола като яйце, нямаше никаква брада по лицето си, нито вежди и мигли на очите си. Беше към 2 метра и 10 сантиметра висок, пушеше пура в този чергарски божи доми, изглежда, бе свалил шапката си само за да я изтръска от дъжда, защото сега я сложи отново. Преподобният беше прекъснал проповедта си. В шатрата не се чуваше нито звук. Всички наблюдаваха мъжа. Той намести шапката си, проби си път напред до амвона от дървени щайги, където стоеше преподобният, и се обърна към паството му. Лицето му беше спокойно и някак странно простодушно. Ръцете му, малки. Той ги простря пред себе си. Дами и господа, мой дълг е да ви съобщя, че човекът, който държи тази проповед, е самозванец. Той няма никакъв документ от църковна институция, било то призната или не. Той е напълно некомпетентен да изпълнява присвоената от него длъжност и е запаметил само няколко пасажа от Светото писание, за да придаде на измамническите си проповеди някаква лека отсянка на благочестие, което самият той дълбоко презира.
Всъщност, господинът, който седи пред вас и се представя за Божи служител, е напълно неграмотен и също така издирван от закона в щатите Тенеси, Кентъки, Мисисипи и Арканзас. О, Боже, извика преподобният. Лъжи, лъжи. Той започна да чете трескаво от отворената си Библия. Издирване по различни обвинения, последното от които е свързано с 11-годишно момиче, повтарям, 11-годишно, което е дошло при него с цялата си невинност и което е бил хванат да насилва, облечен в одеянието на неговия бог. Сред тълпата се надигна вопъл. Една дама падна на колене. Това е той, извика преподобният, ридайки. Това е той, дяволът. Ето го там. Да обеси млайното, извика един страховит главорез от дъното на галерията. Само 3 седмици преди това той се е спасил с бягство от Форт Смит, Арканзас, където се е снушавал с коза, допълни непознатият. Да, дами, точно това казах, коза. Проклет да бъда, ако не застрелям кучия син, каза един мъж, изправяйки се в далечния край на шатрата, сетне извади пистолет от бутуша си, прицели се и стреля. Младият водач на впрягове моментално извади нож от някъде, разпра брезента на шатрата и излезе под дъжда. Хлапето го последва. Те изтичаха наведени през кълта към хотела. В шатрата вече се чуваха изстрели, брезентът беше разрязан на още 10 места и оттам се изсипваше народ, пищящи жени, препъващи се хора, някои бяха стъпкани в кълта. Хлапето и приятелят му стигнаха верандата на хотела, избърсаха водата от очите си и се обърнаха да видят какво става. В този момент шатрата започна да се полюлява и изкорубва и после като громадна ранена медуза падна бавно на земята, влачайки по нея парчета разкъсан брезент и изгнилите оптяшки на въжетата. Плешивият мъж беше вече на бара, когато влязоха. На полирания плот пред него имаше 2 шапки и 2 шепи монети. Той вдигна чашата си, но не към тях. Те отидоха на бара, поръчаха си уиски и хлапето сложи парите си на тезгяха, но поклащайки глава, барманът ги бутна с палец назад. Това е за сметка на съдията, каза той. Те отпиха. Водачът на впрягове остави чашата си и погледна хлапето, или като че ли го погледна, не можеше да се каже със сигурност заради кривогледството му. Хлапето хвърли поглед към съдията, който беше малко по-надолу. Барът беше висок и не всички можеха да подпрат лакти на него, но той стигаше само до кръста на съдията, който стоеше, положил ръце върху дървената повърхност, наклонен леко напред, сякаш се канеше да произнесе още една реч. Мъжете вече прииждаха през вратата, ругайки, покрити в кал и кърви. Те се скупчиха около съдията. Беше сформирана хайка, която да преследва проповедника. Съдия, как се натъкнахте на уликите за този негодник? Улики? Рече съдията. Кога бяхте в Форт Смит? Форт Смит? Откъде знаете всички тези неща за него? За преподобния Грин ли говориш? Да, сър. Предполагам, че сте били в Форт Смит, преди да дойдете тук. Никога през живота си не съм стъпвал в Форт Смит. Съмнявам се дали и той е бил някога там. Мъжете се спогледаха един друг. Е добре, как се натъкнахте на него? Никога преди не съм виждал този човек. Дори не съм чувал за него. Той вдигна чашата си и пи. В помещението настъпи странна тишина. Мъжете изглеждаха като кални изтрукани. Най-накрая някой се разсмя. След това друг. Скоро всички се смееха. Някой купи напитка на съдията. Звезда, звезда, звезда. Беше валяло 16 дни, когато хлапето срещна Толдвайн и продължаваше да вали. Висеше все още в същата кръчма и беше изпил всичките си пари с изключение на $2. Водачът на впрягове бе заминал и стаята бе опустяла. Вратата зееше отворена и се виждаше как дъждът вали над празния двор зад хотела. Хлапето пресуши чашата си и излезе. Върху кълта бяха наредени дъски и то последва мъждивата ивица светлина от вратата към външния грубо скован клозет в дъното на двора. Друг мъж излезе от клозета и двамата се срещнаха по средата на тясната пътека от дъски. Стоящият пред него леко залиташе. Мократа му шапка беше килната леко нагоре, а задната част на периферията й падаше върху раменете му. В ръката му се поклащаше бутилка. «По-добре се разкарай от пътя ми», рече той. Хлапето нямаше намерение да го направи и не сметна за нужно да обсъжда този въпрос с него. Торит на мъжа в челюстта. Онзи се строполи на земята и отново стана. «Ще те убия», каза мъжът. Той замахна с бутилката и хлапето се наведе, онзи замахна отново и хлапето отстъпи назад.
Когато хлапето го удари, мъжът разби бутилката в страничната част на главата му. То падна от дъските в кълта, мъжът се нахвърли върху него с назъбеното гърло от бутилката и се опита да го забие в окото му. Хлапето се бранеше с ръце и двамата бяха изпомазани с кръв. То се опитваше да достигне ножа в ботуша си. «Ще ти видя сметката», процеди мъжът. Те се налагаха в тъмния пуст двор, изгубвайки ботушите си в кълта. Сега хлапето беше извадило ножа си и те се обикаляха като раци, а когато мъжът се наведе към него, то разпроризата му с ножа си. Мъжът захвърли гърлото на бутилката и извади огромен нож Боуи 7 иззад гърба си. Шапката му беше паднала, черните му спластени кичури бяха полепнали по главата му и беше свел заплахите си до единствена дума убия, която повтаряше като налудничав напев. «Добър удар», каза един от мъжете, които зяпаха от пътеката. «Убия, убия», повтаряше мъжът с лиги по устата, газайки в кълта. Но някой друг вървеше към двора с отмерени джвакащи стъпки като на крава и огромна тояга в ръцете. Той стигна първо до хлапето и когато го фрасна с тоягата, то падна по очи в кълта, където щеше да умре, ако някой не го беше обърнал по гръб. Когато се събуди, беше светло, дъждът беше спрял и той видя над себе си лицето на някакъв мъж с дълга коса, който беше целият в кал. Онзи му говореше нещо. «Какво?» рече хлапето. «Казвам, квит ли сме?» «Квит. Квит. Защото, ако искаш още, със сигурност ще си го получиш». Хлапето погледна към небето. Много високо, много малък ястреб Мишелов. Сетне погледна мъжа. «Вратът ми счупен ли е?» попита то. Онзи огледа пустия двор, изплю се и погледна отново момчето. «Не можеш ли да станеш?» рече мъжът. «Не знам. Не съм опитвал. Не съм искал да ти чупя врата. Добре. Исках да те убия. Това все още не се е удало на никого». Хлапето заби пръсти в кълта и се надигна. Мъжът седеше на дъските и ботушите му бяха до него. «Нищо ти няма», рече той. Хлапето се огледа сковано. «Къде са ми ботушите?» попита то. Онзи го погледна с присвити очи. От лицето му паднаха няколко кори засъхнала кал. «Ще трябва да убия някой кучи син, ако са ми взели ботушите. Там май виждам един я от тях». Хлапето нагази в тинята и донесе ботуша си. После започна да се бъхти из двора, обикаляйки в кръг, търсейки опипом в кълта. «Това твоят нож ли е?» попита то. Мъжът примигна към него. «Май да», рече той. Хлапето го хвърли към него, онзи се наведе да го вземе и избърса острието в крачула си. «Помислих си, че някой те е откраднал», каза той на ножа си. Хлапето намери другия си ботуш и отново седна на дъските. Ръцете му изглеждаха огромни от кълта, той избърса едната от тях в коляното си и отново я отпусна. Двамата седяха един до друг и гледаха пустия двор. По края му имаше дървена ограда, оттатък нея едно момче вадеше вода от кладенец, а из двора се разхождаха пилета. Някакъв мъж излезе от пивницата и тръгна по пътеката към клозета. Спря се, като стигна при тях, погледна ги и ги заобиколи, стъпвайки в кълта. След малко се върна, отново стъпи в кълта, за да ги заобиколи, и продължи по пътеката. Хлапето погледна мъжа. Главата му беше някак странно тясна, а косата му бе спластена от кълта в някаква причудлива примитивна прическа. На челото му бяха жигосани буквите 10 римско ти, а малко по-низко долу, почти между очите, буквата F8. Белезите бяха дълбоко врязани и крещящи, сякаш желязото бе държано твърде дълго. Когато дамгосаният се обърна към хлапето, то забеляза, че няма уши. Той стана, прибра ножа в калъфа си и тръгна по пътеката с ботушите си в ръка, а хлапето го последва. По средата на пътя до хотела мъжът се спря, погледна към кълта и после седна на дъските и обу ботушите си, както бяха пълни скал. След това се изправи и закрачи с тежки стъпки през двора, за да вземе нещо. «Искам да видиш нещо», рече той. «Искам да видиш проклетата ми шапка». Не можеше да се каже със сигурност какво държеше в ръката си, нещо мъртво. Той я изтръска, сложи я на главата си и продължи, а хлапето го последва. Пивницата бе дълго тясно помещение, облицовано с лакирани дъски. По край стената имаше маси, а на пода плювалници. Заведението беше празно. Барманът вдигна глава, когато влязоха, а негърът, който метеше пода, остави метлата до стената и излезе. «Къде е Сидни?» попита мъжът в своя костюм от кал. «Предполагам, спи». Те продължиха по пътя си. «Тодвайн», извика барманът. Хлапето се извърна.
Барманът беше пристъпил иззад бара и ги гледаше в гръб. Те влязоха през една врата във вестибюла на хотела и завиха към стълбите, оставяйки след себе си петна от кал с различна форма и големина. Когато тръгнаха към горния етаж, мъжът от рецепцията се наведе над бюрото си и извика след тях. Толдвайн. Той се спря и се обърна. Той ще те застреля. Старият Сидни. Старият Сидни. Те продължиха нагоре по стълбите. От площадката започваше дълъг коридор с прозорец в дъното. От двете страни имаше лакирани врати, толкова близо една до друга, че можеше да са и на клозети. Толдвайн стигна до края на коридора, ослуша се пред последната врата и погледна хлапето. Имаш ли кибрит? Хлапето прерови джобовете си и извади смачкана, изцапана, дървена кутийка. Онзи я пое. Трябва ни малко барут тук, рече той. После натруши кутийката и започна да тъпче парченцата в пролуките на вратата. Драсна клечка кибрит и ги запали. След това бутна малка купчинка горящи трески под вратата и добави още клечки. Той там ли е? Попита момчето. Точно това се опитваме да разберем. Издигна се тъмно кълбо от дим, син пламък от горящ лак. Приклекнали в коридора, те наблюдаваха. Тънки пламъчета започнаха да пробягват по повърхността на вратата и да се стрелват назад. Двамата наблюдатели приличаха на фигури, изкопани от блатото. А сега почукай на вратата, рече Толдвайн. Хлапето стана на крака. Толдвайн се изправи и зачака. Чуваха огънят да припуква от вътрешната страна на вратата. Хлапето почука. По-добре почукай по-силно. Този човек пие. Хлапето стисна ръката си в юмрук и потропа на вратата 4-5 пъти, този път доста по-силно. Подяволите, пожар! Чу се глас отвътре. Ето го и него. Те продължиха да чакат. Проклет кучи син, рече гласът. След това дръжката се завъртя и вратата се отвори. Мъжът стоеше по бельо, държейки кърпата, с която бе завъртял дръжката. Когато ги видя, той се спусна обратно към стаята, но Толдвайн го сграбчи за врата, повали го на пода и държейки го за косата, се опита да му извади едното око с палец. Онзи хвана китката му и я захапа. Ритни го в устата, извика Толдвайн. Ритни го. Хлапето се вмъкна по край тях в стаята, обърна се и изрита мъжа в лицето. Толдвайн дръпна главата му назад за косата. Ритни го, извика той. О, ритни го, миличък. Хлапето го послуша. Толдвайн завъртя окървавената глава, погледна я, пусна я да падне на пода и изправяйки се, сам я изрита. Двама души ги наблюдаваха от коридора. Цялата врата беше обхваната от огъня заедно с част от стената и тавана. Хлапето и Толдвайн излязоха и тръгнаха по коридора. Човекът от рецепцията се завтече по стълбите, взимайки по 200 пала наведнъж. Толдвайн, ти кучи син, каза той. Толдвайн беше 400 пала над него и когато го ритна, кракът му попадна в гърлото на мъжа. Хотелският служител седна на стълбите. Минавайки по край него, хлапето го удари в слепоочието и онзи се катурна и започна да се свлича към долната площадка. Хлапето го прескочи, слезе долу във вестибюла и излезе през входната врата навън. Толдвайн тичаше по улицата, размахваше ръце като обезумял и се смееше гръмогласно. И той, и хлапето приличаха на големи глинени водокукли, на които някой беше вдъхнал живот. Зад тях пламъците вече бяха обхванали горния ъгъл на хотела и в топлата тексаска утрин се издигаха облаци от тъмен дим. Хлапето беше оставило мулето си при едно мексиканско семейство, което гледаше животни в края на града, и сега се яви там с налудничав вид, останало без дъх. Жената му отвори вратата и го погледна. «Идвам за мулето си», каза момчето хрипливо. Тя се вгледа в него още веднъж и после извика, така че да я чуят вътре. Момчето тръгна да пообиколи наоколо и се озова на двора, където имаше няколко вързани коня и една открита каруца непосредствено до оградата, натоварена с пуйки, които гледаха над ритлите. Старата жена беше дошла при задната врата. «Нито», извика тя. «Венга! Хейън кабайер лакуалао! Венга 9!» Хлапето тръгна под навеса към съседното на конюшнята помещение, където държаха сбруята и хамутите, взе окаяното си седло и вързо пас одеялата си и пое обратно с тях. Намери мулето си, изведе го от обора, сложи му главник от сурова кожа и го поведе към оградата. После се облегна на него срамо, приметна отгоре му седлото и стегна ремъците. В това време животното потрепваше, дърпаше се и клатеше глава до оградата. Докато го водеше към двора, мулето продължи да дърпа главата си настрани, сякаш имаше нещо в ухото си. Хлапето излезе на пътя.
След като мина по край къщата, жената заситни след него. Когато го видя да слага крака си на стремето, тя се затича. Момчето се метна на разбитото си седло, потупа му леко и потегли. Тя остана при портата и го изпрати с поглед. То не се обърна назад. Когато мина отново през града, хотелът гореше и около него стояха хора, някои от тях с празни кофи в ръцете. Неколцина мъже седяха на конете си, наблюдавайки пламъците, и един от тях беше съдията. Когато хлапето се зададе, съдията се обърна и го огледа. Той завъртя коня си, сякаш искаше и животното също да го види. Когато хлапето извърна глава, съдията се усмихна. Момчето тупна леко мулето и те се изнизаха по край стария каменен форт, поемайки на запад. Второ римско. През прерията, отшелник, негърско сърце, бурна нощ, отново на запад, търговци на добитък, тяхната добрина, отново на път, каруцата с мъртъвци, Сан Антонио, Дебехар, мексиканска кантина, още едно свиване, изоставената църква, тела в Сакристията 10, приречния брод, къпане в реката, сега идват дни за просия, дни на грабежи. Дни за яздене, където не е яздила жива душа, освен него. Хлапето е оставило зад себе си боровите гори и вечерното слънце залязва пред него отвъд безкрайна мочурлива равнина и мракът пада тук като мълния, а студеният вятър кара храстите да скърцат сякаш с зъби. Нощното небе е така осеяно с звезди, че почти няма място за чернотата и те падат цяла нощ, описвайки тъжни дъги, но въпреки това не стават по-малко. Момчето се опитва да стои далече от главния път, за да избегне нежелани срещи. Дребните прерини вълци вият цяла нощ и зората го заварва в една трависта дулчинка, където е потърсил заслон от вятъра. Спънатото муле стои над него и гледа на изток в очакване на светлината. Слънцето, което изгрява, е с цвета на стомана. Сянката му върху гърба на мулето се простира на цели мили разстояние. Хлапето носи на главата си шапка, направена от листа. Те са изсъхнали и пукат под слънцето и то прилича на плашило, излязло от овощна градина, където преди това е гонило птиците. С падането на вечерта хлапето вижда струйка дим, която се издига под ъгъл над ниските възвишения, и преди да се стъмни напълно, пристига пред вратата на стара на хорет 11, който се е свил на земята пред колибата си като Мегатерий 12. Самотен, наполовина луд, с зачервени очи, сякаш оковани в очните ябълки с нажежена тел. Но тялото му не е изпостеляло. Той гледаше безмълвно, докато хлапето слизаше сковано от мулето. Духаше силен вятър и дрипите му плющяха под неговия порив. Видях дима ти, рече хлапето. И си помислих, че може да ти се намира глътка вода. Старият отшелник почеса мръсната си коса и погледна към земята. Обърна се и влезе в колибата си, последван от хлапето. Вътре беше сумрачно и миришеше на пръст. Малък огън гореше на пръстения пот и единствената покъщнина беше купчина кожи в единия ъгъл. Старецът пристъпваше в тъмнината, леко наведен заради ниския таван, направен от сплетени клони, замазани скал. Той посочи ведрото, което стоеше на земята. Хлапето се наведе да вземе кратунката, която плуваше там, гребна вода и пи. Водата беше солена и с вкус на сяра. То продължи да пие. Мислиш ли, че мога да напоя старото си муле, което е отвън? Отшелникът започна да удря дланта си силмрук, стрелвайки очи в различни посоки. Аз ще донеса прясна вода. Само ми кажи къде е. И как смяташ да го напоиш? Хлапето погледна ведрото и после обиколи с очи тъмната колиба. Няма да пие оттам, откъдето е пило муле, рече отшелникът. Нямаш ли някакво старо ведро или нещо такова? Не, извика старецът. Той удряше страничната част на свитите си пестници пред гърдите си. Хлапето се изправи и погледна към вратата. Ще намеря нещо, каза то. Къде е кладенецът? Нагоре по хълма. Следвай пътеката. Навън е твърде тъмно и не се вижда нищо. Пътеката е дълбока. Следвай краката си. Следвай мулето си. Аз не мога да отида. Хлапето излезе навън под набезите на вятъра и се огледа за мулето, но него го нямаше. Далеч на юг беззвучно проблесна мълния. То тръгна по пътеката сред вършещите храсти и намери мулето да стои пред кладенеца. Дупка в пясъка, оградена с камъни. Парче изсъхнала кожа служеше като капак с камък отгоре за тежест. Имаше ведро от сурова кожа с кожена дръжка и мазно кожено въже.
За дръжката на ведрото беше вързан камък, за да се накланя по-лесно и хлапето започна да спуска ведрото, докато усети въжето да става хлабаво в ръцете му, а в това време мулето го гледаше над рамото му какво прави. Той извади три ведра и ги държеше, за да не ги разлее мулето, докато пие. След това върна капака на мястото му и поведе мулето надолу по пътеката към колибата. Благодаря ти за водата, извика момчето. Тъмният силует на отшелника се появи на вратата. Остани да пренощуваш тук, каза той. Не се тревожи. По-добре остани. Задава се буря. Мислиш ли? Мисля и не греша. Добре. Донеси си завивките. И каквото друго ти е нужно. Хлапето разкопча ремъците, свали седлото, спъна мулето и взе завивките си. Вътре нямаше никаква друга светлина, освен тази от огъня и старецът стоеше до него по-турски. Настанявай се, настанявай се, рече той. Къде ти е седлото? Хлапето посочи с брадичка. Не го оставяй навън, нещо ще го изяде. Това е гладна земя. Хлапето излезе навън и в тъмното се натъкна на мулето, което стоеше отпред и гледаше огъня вътре. Разкарай се, глупаво животно, промърмори той. После взе седлото и го внесе вътре. А сега затвори тази врата, преди вятърът да ни е отнесъл, рече старецът. Вратата беше скована от дъски и висеше на панти от кожа. Хлапето я дръпна над неравната земя и я застопори с коженото и резе. Предполагам, че си се изгубил, каза отшелникът. Не, сам свърнах насам. Он зимахна бързо с ръка. Не, не, рече той. Искам да кажа, че трябва да си се изгубил, че да се озовеш тук. Пясъчна буря ли имаше? Пътя ли се изгуби през нощта? Или се натъкна на крътци? Хлапето се замисли над думите му. Да, каза то. По един или друг начин ние губим пътя си. И аз така си помислих за теб. От колко време си тук? Къде? Хлапето седеше на вързопа си с одеяла до огъня точно срещу стареца. Тук, каза то. На това място. Старецът не отговори в първия момент. Той изведнъж извърна глава настрани, хвана носа си с палец и показалец и изсекна две струйки сополи на земята, след което избърса пръстите си в шева на панталоните си. Родом съм от Мисисипи, поде отшелникът. Бях търговец на роби, не го крия. Спечелих добри пари. Така и не ме хванаха. Просто ми дойде до гуша. Дойде ми до гуша от негри. Чакай да ти покажа нещо. Той се извърна, затършува из кожите и му подаде над пламъците някакъв малък тъмен предмет. Хлапето го завъртя в ръцете си. Нечие човешко сърце, изсъхнало и почерняло. Момчето му го върна и старецът го задържа в дланта си, сякаш претегляйки го колко тежи. Има четири неща, които могат да унищожат света, рече отшелникът. Жените, уискито, парите и негрите. Те седяха мълчаливо. Вятърът изстена в кюнците, които отвеждаха дима нагоре през покрива. Малко по-късно старецът прибра сърцето. Това нещо ми струваше 200 долара, рече той. Дал си 200 долара за него. Да, защото такава беше цената на черния кучи син, в чието гърди биеше. Отшелникът се засуети за нещо въгъла и се появи с старо почерняло месингово котле, вдигна капака му и бръкна вътре с един пръст. В съда имаше месо от мършав прериен заек под слой студена мазнина, по която бе избила светло-синя плесен. Той върна по хлопака на мястото му и сложи котлето на огъня. Не е много, но ще си го поделим, рече старецът. Благодаря. Изгубил си пътя в мрака, каза отшелникът. Той разръчка огъня, при което от пепелта штръкнаха няколко тънки кости. Хлапето не отговори. Старецът заклати глава напред-назад. Пътят на коварните е неравен 13, поде той. Бог е създал този свят, но той не го е направил така, че да приляга на всички, нали? Май не е мислил много за мен, като го е правил. Да, кимна старецът. Но как човек може да съди за това? Какви други по-добри светове е виждал? Аз мога да си представя по-добри места и по-добър живот. А можеш ли да ги накараш да се сбъднат? Не. Да, не можеш. Има една мистерия. На човек му е трудно да опознае ума си, защото умът му е нещото, с което трябва да го познае. Той може да познае ума си, но не иска. И правилно. По-добре да не гледа там. Сърцето на човек не е устремено в посоката, в която е искал Бог. Можеш да намериш низост и в най-малките създания, но когато Бог е сътворявал човека, дяволът е бил до рамото му. Човекът е създание, което може да направи всичко. Може да направи машина. И машина, която прави машини. И зло, което може да пребъде 1000 години, без чужда помощ.
Смяташ ли, че съм прав? Не знам. По-добре не се съмнявай. Когато гозбата на стареца беше претоплена, той я раздели помежду им и двамата ядоха мълчаливо. Бурята се придвижи на север и не след дълго загърмя над главите им, а по кюнците потече тънка струйка, примесена с ръжда. Приведени над чиниите си, те обраха мазнината с пръсти и пиха вода от кратунката. Хлапето излезе навън, почисти канчето и чинията си с пясък и тръгна към вратата, удряйки металните съдове един в друг, сякаш за да пропъди някакъв призрак, скрил се в сухото тъмно дере. Далечни мълнии просветваха, потретвайки, на фона на електрическото небе и после отново биваха всмукани от чернотата. Старецът беше наклони леко глава към виещия пущинак навън. Хлапето затвори вратата. Нямаш тютюн, нали? Не, нямам, отвърна хлапето. Така си и мислех. Смяташ ли, че ще вали? Възможно е. Но по-скоро няма. Хлапето гледаше огъня, климайки над него. Най-накрая стана и тръсна глава. Отшелникът го наблюдаваше над гаснещите пламъци. Хайде, иди да си оправиш леглото, каза той. Момчето го послуша. Постла одеялата си на отъпканата пръст и събувонящите си ботуши. Докато се унасяше, чу кюнецът на печката да стене и мулето отвън да тъпче и да пръхти, а като заспа по-дълбоко, започна да мърмори и да се бори с нещо на сън като сънуващо куче. По някое време се събуди, колибата тънеше почти в пълен мрак, а отшелникът се беше навел над него. Какво искаш? Попита то. Но отшелникът се отдръпна, пълзейки, и когато момчето се събуди на сутринта, колибата беше празна и то си събра нещата и потегли. През целия ден виждаше на север тънка ивица прах. Тя изобщо не помръдваше и едва късно вечерта забеляза, че се е насочила към него. Мина през гора от вечно зелени дъбове, пи вода в един поток, продължи под падащия здрач и накрая си направи лагер, без да пали огън. Събудиха го песните на птиците сред сухата прашна гора. По обяд отново беше в прерията и прахът на север се простираше по целия хоризонт. При вечер се зададе началото на черда говеда. Дългокраки злонаравни животни с огромни рога. Същата вечер момчето седеше в лагера на говедарите, ядеше боб и сухари и слушаше истории от техния чергарски живот. Те бяха тръгнали преди 40 дни от Абилин и пътуваха към тържищата на Луизиана, следвани от глутници вълци, койоти и индианци. Мученето на добитъка се чуваше на цели мили разстояние в тъмното. Дрипави като него, пастирите не го разпитваха за нищо. Някои от тях бяха мелези, неколци на свободни негри и един-двама индианци. Всичките ми принадлежности бяха откраднати, каза хлапето. Те кимнаха под светлината на огъня. Взеха ми всичко. Сега нямам дори и нож. Можеш да се хванеш на работа при нас. Ние се разделихме с двама от нашите. Поеха обратно към Калифорния. И аз съм тръгнал натам. Мина ми през ума, че може би отиваш в Калифорния. Може би. Не съм решил. Други наши момчета пък тръгнаха с една шайка от Арканзас. Отиваха в Беър. После се канеха да потеглят на запад към Мексико. Обзалагам се, че нашите момчета вече са в Беър и пият като невидели. Аз пък се обзалагам, че старият пони вече е минал през всички курви в града. Колко път е до Беър? Около 2 дни. Повече е. Бих казал по-скоро около 4. Как се стига до Беър, ако човек реши да тръгне натам? Поемаш право на юг и след около половин ден ще излезеш на пътя, който води към Беър. В Беър ли отиваш? Може би. Ако видиш стария Лони там, кажи му да остави нещо и за мен. Прати му много здраве от Орен. Той ще те почерпи напитка, ако вече не е прахосал всичките си пари. На сутринта ядоха палачинки с меласа и след това говедарите се качиха на конете си и потеглиха. Когато намери мулето си, за въжето на животното беше вързана малка платнена торба и в нея имаше шепа зрял боб, няколко червени чушки и един стар нож Green River с дръжка, омотана с връв. Хлапето възседна мулето, чието гръб беше ожулен и протрит, копитата му, напукани, а ребрата, като рибени кости. Малко по-късно животното и човекът се тътреха през безкрайната равнина. Пристигнаха в Беър вечерта на четвъртия ден. Седнало на окаяното муле, момчето гледаше от едно малко възвишение надолу към града, притихналите кирпичени къщи, върволицата от зелени дъбове и канадски тополи, които следваха реката, площада, пълен с каруци с техните платнища от зебло, въросаните обществени сгради, църковната камбанария в мавритански стил, издигаща се сред дърветата, казармата на местния гарнизон и високата каменна сграда на барутния склад в далечината.
Лекият ветрец се развя листата на шапката му и сплъстената му мазна коса. Очите му бяха тъмни и вдадени навътре в издяланото му и обитавано от духове лице, а от ботушите му идваше зловонна смрад. Слънцето току-що беше залязло и на запад се простираха рифове от кърваво-червени облаци, над които кръжаха дребни пустинни козодои като бегълци от някакъв голям пожар на края на земята. Той изплю суха белезникава храчка, смушка ребрата на мулето с напуканите дървени стремена и двамата се заклатушкаха отново надолу. Хлапето тръгна по тесен песъчлив път и скоро срещна каруца натоварена с трупове. Малка камбанка оповестяваше приближаването й, а на дъгата 14 беше окачен фенер. Трима мъже седяха на капрата, не много различни от мъртъвците отзад или от духове, толкова бели бяха от врата и почти фосфоресциращи в здрача. Чифт коне бъхтеха нагоре по пътя, заобиколени от леката миризма на карбол и после каруцата потъна в тъмнината. Момчето се извърна и ги изпрати с поглед. Босите крака на мъртъвците се поклащаха сковано насам-натам. Беше вече тъмно, когато влезе в града, придружаваше голай на кучета и лица, които надничаха иззад пердетата на осветените от лампи прозорци. Лекият тропот на копитата на мулето отекваше в тесните пусти улички. Мулето подуши въздуха и свърна по една улица, водеща до площад, където под светлината на звездите се виждаше кладенец, корито и коневръз. Хлапето слезе от седлото, взе кофата от каменния парапет и я спусна в кладенеца. Чу се тих плисък. Той стегли кофата, от която капеше вода в тъмното. Напълни кратунката и пи, а мулето го побутна с муцуна по лакътя. След като приключи, момчето остави кофата на земята и седна на парапета на кладенеца, гледайки как мулето пие от кофата. Момчето продължи да върви през града, водейки мулето за повода. Наоколо нямаше никого. Постепенно стигна площада, откъдето идваха звуците на китара и валдхорна. В края на площада се виждаха светлините на кафене и се чуваше смях и пронизителни писъци. Поведе мулето към светлините, минавайки по край дълъг портик. На улицата имаше група танцьори, които носеха пъстри костюми и говореха високо на испански. Момчето и мулето се спряха на края на светлината, оглеждайки се. По край стената на кръчмата седяха неколци на старци, а в прахта играеха деца. Всички носеха странни костюми, мъжете бяха с тъмни барети, бели нощни ризи и панталони, които се закопчаваха от към страничната част на бедрото, а момичетата бяха с крещящо гримирани лица и гребени от коруба на костенурка в синьо-черните си коси. Хлапето прекоси улицата с мулето, върза го и влезе в кафенето. На бара стояха няколко мъже и спряха да говорят при появата му. То мина по гладко отъпкания пръстен под покрай спящо куче, което отвори едното си око и го погледна, застана на бара и сложи двете си ръце на облицования с керамични плочки плот. Барманът му кимна. «Диалоу гейм 15», каза той. «Нямам пари, но се нуждая от напитка. Ще изхвърлям помията, ще бърша пода или каквото кажете». Барманът погледна към другия край на салона, където двама мъже играеха на домино на една маса. «Абуелито 16», рече той. По-възрастният от двамата вдигна глава. «Куалоу дай селмуц хацхо». 17. Старецът се вгледа в хлапето и после се върна към доминото си. Барманът свира мене. Момчето се обърна към стареца. «Говориш ли американски?» Попита то. Старецът вдигна очи от играта и го погледна безизразно. «Кажи му, че ще си отработя напитката. Нямам никакви пари». Старецът вирна брадичка и цъкна неодобрително с език. Хлапето погледна бармана. Старецът стисна ръката си в юмрук с палеца нагоре и кутрето надолу, наклони главата си назад и надигна въображаема напитка към гърлото си. «Куерехец харсеуна цопа», каза той. «Пероноу поеде пагар 18». Мъжете на бара наблюдаваха сцената. Барманът погледна хлапето. «Куере трабайо», каза старецът. «Куя лоуен сабе 19». Той се върна към играта си, без да каже нищо повече. «Куере трабайар 20», обади се един от мъжете на бара. Другите се разсмяха. «На какво се смеете?» попита хлапето. Те спряха да се смеят. Някои го гледаха, други се навъсиха или свиха рамене. Момчето се обърна към бармана. «Има нещо, което мога да свърша срещу няколко напитки», рече то. «Знам това много добре». Един от мъжете каза нещо на испански. Момчето го изгледа гневно. Мексиканците си смигнаха един на друг и вдигнаха чашите си. Хлапето се обърна отново към бармана. Очите му бяха тъмни и присвити. «Мете пода», каза то.
Барменът премигна. Хлапето отстъпи назад и направи движения, все едно мете, пантомима, която извика опиещите мълчаливо веселие. Мете, повтори момчето, сочайки пода. Ноу ест асуцио 21, рече барменът. Момчето отново се престори, че мете. Мете, подяволите, каза то. Барменът свира мене. Отиде в края на бара и се върна оттам с метла. Момчето я взе и тръгна към дъното на помещението. Салонът беше просторен. Той измете ъглите, където в сенките стояха сакси из безмълвни дървета. Измете около плювалниците, около играчите на масата и около кучето. Измете пред бара и когато стигна до мястото, където стояха посетителите, се изправи, облегна се на метлата си и ги погледна. Те си казаха нещо тихо помежду си и накрая един от тях взе чашата си и се отдръпна. Другите го последваха. Момчето продължи да мете по край тях към вратата. Танцорите си бяха отишли, музиката също. От другата страна на улицата под мъждивата светлина на кафенето на една пейка седеше мъж. Мулето стоеше, където го беше завързал. Хлапето изтупа метлата на стълбите, върна се обратно вътре и я остави в ъгъла, откъдето я беше взел барменът. След това отиде и застана на бара. Барменът не му обърна внимание. Хлапето почука с кокълчетата на юмрука си. Барменът се обърна, сложи едната си ръка на кръста и сви устни. Мога ли да си получа сега напитката? Рече хлапето. Барменът стоеше неподвижно. Хлапето повтори движението на стареца сякаш пие и барменът махна небрежно с кърпата си към него. Андале 22, каза той и направи жест с опакото на ръката си, все едно го напъжда. Лицето на хлапето притъмня. Кучи син, каза то. Тръгна към края на бара. Изражението на бармена не се промени. Той извади изпод бара старинен армейски пистолет с кремъчен затвор и дръпна ударника с ръба на дланта си. В тишината се разнесе силно глухо изштракване. Звънна чаши по цялата дължина на бара. После тътрене на столове, дръпнати от играчите по край стената. Хлапето замръзна на мястото си. Старче, каза то. Старецът не отговори. В кафенето не се чуваше никакъв звук. Хлапето се извърна, за да го потърси с поглед. Еста борат с ход 23, рече старецът. Момчето се взираше в очите на бармена. Барменът махна с пистолета по посока на вратата. Старецът заговори на испански на мъжете в кръчмата. После каза нещо на бармена. След това сложи шапката си и излезе. Кръвта се дръпна от лицето на бармена. Когато излезе иззад бара, той бе оставил пистолета и държеше в ръката си дървен чук, с каквито избиват чеповете на бъчвите. Хлапето се оттегли към средата на салона, а барменът напредваше бавно към него като човек, който отива да свърши някоя досадна работа. Той на два пъти замахна към хлапето и хлапето на два пъти пристъпи бързо надясно. След това направи крачка назад. Барменът се закова на мястото си. Хлапето се прехвърли с лекота през бара и взе пистолета. Никой не помръдваше. То отвори капачето на затвора, запъвайки го в ръба на бара, изсипа барутния заряд и остави пистолета на плота. Сетне избра две пълни бутилки от рафтовете и заобиколи бара, държейки по една във всяка ръка. Барменът стоеше в средата на помещението. Той дишаше тежко, следвайки с поглед придвижването на хлапето. Когато то се приближи към него, той вдигна чукалото за чепове. Хлапето се наведе леко с бутилките, направи лъжливо движение и след това разби тази в дясната си ръка в главата на мъжа. Кръв и алкохол пръснаха навсякъде, коленете на мъжа се подгънаха, а очите му се завъртяха нагоре. Хлапето вече бе пуснало гърлото на бутилката и преди още то да падне на земята, прехвърли втората бутилка в дясната си ръка като опитен разбойник, после я стовари в черепа на бармена и заби на зъбения и край в окото му, докато онзи се свличаше на земята. Момчето огледа салона. Някои от мъжете носеха пистолети на коланите си, но никой не помръдна. То прескочи бара, взе още една бутилка, мушна я под мишницата си и излезе. Кучето го нямаше. Човекът на пейката също. Развърза мулето си и го поведе през площада. Звезда, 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 събуди се в главния кораб на полуразрушена църква, премигвайки към сводестия таван и високите хлътнали стени с техните избелени фрески. Подът на църквата се състоеше от дебел слой изсъхнало глано и тор от добитък и овце. Гълъби пърхаха с криле през сноповете прашна светлина, а три мишелова се клатушкаха около оглозганите кости на някакво умряло животно в източната част на църквата от към алтара. Главата го болеше нетърпимо, а езикът му беше подпухнал от жажда. Надигна се и се огледа.
Беше оставил бутилката под седлото си, където я и намери. Вдигна я, разклати я леко, махна корковата тапа и пи. Остана да седи с затворени очи, челото му беше осеяно с капчици пот. Сетне отвори очи и пи отново. Мишеловите слязоха един по един от скелета и припнаха към сакристията. Малко по-късно момчето се изправи и излезе да потърси мулето. Нямаше го никъде наоколо. Мисията заемаше между 8 и 10 ара 24 земя, пуст участък, на който пасяха няколко кози и магарета. Зад стените от пръст се виждаха къщурките на семейства заселници и от няколко открити огнища към слънцето се издигаха тънки струйки дим. Момчето заобиколи църквата и влезе в сакристията. Мишеловите се отдръпнаха от пътя му през плявата и падналата мазилка като някакви огромни домашни птици. Сводестите куполи над главата му бяха напластени с някаква тъмна мъхеста маса, която мърдаше, дишаше и цвърчеше. В помещението имаше дървен тезгях с глинени гърнета върху него, а по край задната стена лежаха останките на няколко тела, едното от тях на дете. Хлапето влезе през сакристията отново в църквата и взе седлото си. Допи бутилката си, метна седлото през рамо и излезе. В нишите на постройката имаше статуи на светци, върху които американски войници бяха изпробвали пушките си и фигурите бяха с отнесени уши и носове и осеяни с тъмни петна от окисленото олово. Огромната дървена резбована врата беше провиснала от пантите си и една издялана от камък Дева Мария държеше в ръцете си обезглавено дете. Хлапето стоеше неподвижно, примигвайки в обедната жега. Сетне забеляза следите на мулето. Те се виждаха едва-едва в прахта и водеха от вратата на църквата към портата при източната стена. Понамести седлото върху рамото си и тръгна след тях. Едно куче в сянката на портала се надигна навъсено и пристъпи под слънцето, докато минаваше покрай него, и после се върна отново под сянката. Пое по пътя, който водеше надолу по хълма към реката, опърпана недодялана фигура. Навлезе в дълбока гора от пека нови дървета и дъб, пътят се заискачва нагоре и то видя реката под себе си. Неколци на негри миеха карета в брода и то тръгна надолу по наклона. Малко по-късно се спря на брега и им подвикна. Негрите попиваха водата от черния лакиран корпус и един от тях се изправи и се обърна към него. Конете стояха до колене във водата. Какво? Извика чернокожият. Виждали ли сте едно муле? Муле? Изгубих си мулето. Мисля, че е тръгнало насам. Негърът избърса лице с опакото на ръката си. Преди около час по пътя мина нещо, рече той. Май продължи надолу по реката. Може и да е било муле. Нямаше кой знае каква опашка и козина, но имаше дълги уши. Другите двама чернокожи се ухилиха. Хлапето погледна надолу към реката. Изплю се и тръгна по пътеката между върбите и туфите трева. Намери животното стотина метра по-надолу по реката, мокро до корема. То го погледна и сетне наведе отново глава към сочната крайречна трева. Момчето хвърли седлото отгоре му, вдигна влачещия се по земята повод, върза го за един клон и горит навяло. Мулето пристъпи леко настрани и продължи да пасе. Хлапето вдигна ръка към главата си, но беше изгубило някъде смахнатата си шапка. Тръгна между дърветата и после се спря, загледано в хладните речни водовъртежи. Накрая нагази в реката като някакъв окаян кандидат за кръщение. Трето римско. Предложение за влизане в армията, разговор с капитан Уайт, неговите виждания, лагерът, продава мулето си, кантина в Ларедито, един менонит 25, убиват приятел. Хлапето лежеше голо под дърветата, простряло парцаливите си дрехи по клоните, когато един друг ездач, минаващ по край реката, дръпна юздите си и спря. То завъртя глава и видя между върбите краката на коня. Претърколи се по корем. Мъжът слезе и застана до коня си. Момчето се пресегна и взе ножа си с намотаната с връв дръжка. «Здравей», каза ездачът. Хлапето не отговори. Примъкна се малко встрани, за да вижда по-добре между клоните. «Ей, ти там, здравей! Къде си? Какво искаш?» «Исках да поговорим». «За какво?» «Дявол да те вземе, излез оттам. Аз съм бял човек и съм християнин». В този момент хлапето се пресягаше през клоните на върбите, за да стигне панталоните си. Коланът висеше надолу и то го дръпна, но панталоните останаха закачени за клона. «По дяволите», каза мъжът. «Нали не си на някое дърво? Защо не си вървиш по пътя и не ме оставиш на мира? Исках само да поговорим. Не съм имал намерение да те ядосвам. Не си ме ядосал. Ти ли беше този, който разби главата на оня мексиканец вчера вечерта?
Не съм служител на закона. А кой задава въпроса? Говоря от името на капитан Уайт. Той иска да вербува този човек в армията. В армията? Да, сър. Коя армия? Една рота под командването на капитан Уайт. Смятаме да напердашим мексиканците. Войната свърши. 26. Той казва, че не е. Къде си? Хлапето се изправи, успя да откачи панталоните си от клона и ги нахлузи. След това обубот ушите си, пъхна ножа в десния от тях и излезе от върбите, обличайки ризата си. Мъжът седеше на тревата, кръстосал крака. Беше облечен в дрехи от еленова кожа, на главата си имаше прашен черен копринен цилиндър и малка мексиканска пура в ъгълчето на устата си. Когато видя нещото, което изпълзя измежду върбите, той поклати глава. Май напоследък си живял тежко, синко. Рече той. Никога не съм живял леко. Готов ли си да тръгнеш към Мексико? Не помня да съм загубвал нещо там. Това е твоят шанс да се издигнеш в света. По-добре да предприемеш нещо, каквото и да е то, преди да потънеш право надолу. Какво дават на среща? Всеки получава кон и муниции. Можем да намерим и някакви дрехи като за тебе. Аз нямам пушка. Ще ти намерим. А какво е заплащането? По дяволите, синко, такова няма да ти трябва. Всичко, каквото докопаш, ще си бъде твое. Ние отиваме в Мексико. Военни трофеи? Няма да има човек в отряда, който да не стане едър земевладелец. Колко земя притежаваш сега? Не знам нищо за военната служба. Мъжът се вгледа в него. После извади незапалената пура от зъбите си, изплю се настрани и я върна на мястото й. Откъде си? Попита той. От Тенеси. Тенеси. Добре, тогава не се съмнявам, че можеш да стреляш с пушка. Хлапето приклекна в тревата. Загледа се в коня на ездача. Сбруята му беше от обработена кожа с сребърни орнаменти. Имаше бяло петно на челото, 4 бели чорапа и пасеше избоялата трева, отхапвайки по цели стиски наведнъж. А ти откъде си? Попита момчето. В Тексас съм от 38-ма. Ако не бях срещнал капитан Уайт, не знам къде щях да съм сега. Бях по-зле дори от тебе и тогава се появи той и ми помогна да се изправя като истински Лазар. Вкара ме в правия път. Преди това само обикалях кръчмите и курвите и накрая дори адът не ме искаше. Той видя в мен нещо, което си струва да бъде спасено, и сега аз го виждам в теб. Какво ще кажеш? Не знам. Просто ела с мен и се запознай с капитана. Хлапето късаше стръкчета трева. После погледна отново към конника. Добре, рече то. Предполагам, че това няма да навреди. Те минаха през града, вербовчикът на великолепния му кон с бели чорапи и хлапето зад него на мулето като негова плячка. Яздеха по тесните улички, където кирпичените къщурки с стени от плет изпущаха пара под зноя. По покривите им растяха трева и кактуси, разхождаха се кози и някъде там в това окаяно царство на кълта се чуваше тънкият звън на погребални камбани. Завиха по търговската улица, минаха през главния площад между струпаните там каруци, а после продължиха по друг площад, където момчета продаваха грозде и смокини от малки колички на две колела. Няколко мършави кучета се отдръпнаха боязливо от пътя им. Прекосиха военния площад и поеха по малката улица, където хлапето и мулето бяха пили вода миналата нощ. Сега при кладенеца имаше групички жени и момичета, около които бяха наредени плетени глинени дамаджани с всевъзможни форми. Минаха по край една къщурка, откъдето се чуваше протяжен вой на жени, а пред вратата имаше катафалка с коне, които чакаха търпеливо и неподвижно в жегата сред рояците мухи. Капитанът беше отседнал в хотел на един площад, където растяха дървета и имаше малък зелен белведер с пейки. Желязната порта на хотела водеше към пасаж, в дъното на който имаше двор. Стените бяха въросани и украсени с малки декоративни плочки в различни цветове. Човекът на капитана носеше ботуши с релефни орнаменти и високи токове, които потракваха ефектно по керамичните плочи и стълбите, водещи от двора към стаите на горния етаж. В двора растяха току-що полети зелени растения, от които се издигаше пара. Вербовчикът закрачи по дългия балкон и почука рязко на вратата, която беше в самия му край. Глас отвътре им каза да влязат. Капитанът седеше на плетено бюро и пишеше писма. Те стояха в очакване, човекът на капитана с черната си шапка в ръце. Капитанът продължи да пише, без да вдигне глава. Хлапето чуваше някаква жена навън да говори на испански. Единственият друг звук беше драскането на писалката на капитана.
Когато приключи, той я остави и вдигна очи. Погледна своя човек, после хлапето и след това наведе глава, за да прочете какво бе написал. Кимна сам на себе си, посипа писмото с пясък от една ониксова кутийка и го сгъна. Взе клечка кибрит от друга кутийка на писалището и я задържа близо до восъчна пръчица за печати, докато върху хартията се оформи малък червен медальон от разтопен восък. Изгаси клечката, махвайки с ръка, духна върху хартията и притисна пръстена си върху печата. Постави писмото между две книги на бюрото, облегна се назад на стола и отново се вгледа в хлапето. Кимна с сериозен израз на лицето. «Седнете», каза капитанът. Те се настаниха на нещо като пейка, изработена от тъмно дърво. Капитанът имаше голям револвер на кръста си, сядайки, дръпна колана си така, че оръжието да се озове между краката му. Сложи шапката си върху него и се облегна назад. Хлапето седеше с изправен гръб, скръстило обутите си в очукани ботуши крака. Капитанът бутна стола си назад, надигна се и заобиколи бюрото, заставайки пред него. Остана така около минута и после седна на бюрото, люлейки ботушите си напред-назад. Косата и големите му мустаци бяха леко посребрени тук-там, но не беше стар. «Значи ти си този», каза той. «Кой този?» попита хлапето. «Кой този, сър?» подсказа му човекът на капитана. «На колко си години, синко?» «На 19». Капитанът кимна. Той оглеждаше хлапето. «Какво е станало с теб?» «Какво?» «Казвай, сър», поправи го отново човекът на капитана. «Сър?» Попитах, «какво е станало с теб?» Хлапето погледна мъжа, който седеше до него. Погледна надолу към краката си и седне отново към капитана. «Бях нападнат от разбойници», каза то. «Разбойници», повтори капитанът. «Взеха ми всичко каквото имах. Часовника и всичко останало. Имаш ли пушка?» «Не, вече нямам». «Къде те ограбиха?» «Не знам. Мястото нямаше име. Просто някъде в пустоща». «Откъде идваше?» «Идвах от Нака, Нака». «Накок дочес?» «Да». «Да, сър». «Да, сър». «Колко бяха?» Хлапето го зяпна неразбиращо. «Разбойниците. Колко бяха те?» 7 или 8, предполагам. Удариха ме по главата с дъска». Капитанът се вгледа в него с присвити очи. «Мексиканци ли бяха?» «Някой от тях. Мексиканци и негри. Имаше и един-двама бели. Караха стадо откраднат добитък. Остана ми само един нож, който беше в ботуша ми». Капитанът кимна и сплете пръсти между коленете си. «Какво мислиш за договора?» попита той. Хлапето погледна мъжа до себе си, но той бе затворил очи. После погледна надолу към палците си. «Не знам нищо за него», каза то. «Боя се, че това важи и за много други американци. Откъде си, синко?» «От Тенеси. Предполагам, че не си бил сред доброволците при Монтерей 27?» «Не, сър. Най-смелите мъже, които някога съм виждал в бой. Мисля, че загиналите и ранените от Тенеси в Северно Мексико са повече от тези от всеки друг щат. Знаеш ли това?» «Не, сър. Тях ги предадоха. Те се сражаваха и загинаха в онази пустиня и бяха предадени от собствената си страна». Хлапето седеше мълчаливо. Капитанът се наведе напред. «Ние се бихме за нея. Изгубихме там приятели и братя. И после им върнахме всичко, за Бога. Върнахме го на шайка варвари, които, и това ще го признае дори и най-предубеденият им защитник, нямат никаква представа нито от чест, нито от справедливост, нито от смисъла на републиканското управление. Народ толкова малодушен, че в продължение на 100 години плащаше дан на племена от голи диваци. Зарязали са нивите и добитъка си. Мините им са затворени. Цели села са изоставени. А в това време там вилнеят орди от езичници, които грабят и убиват напълно безнаказано. Но никой не вдига ръка срещу тях. Що за хора са това? Апачите дори не стрелят по тях. Знаеш ли това? Убиват ги с камъни». Капитанът тръсна глава. Изглеждаше натъжен от собствения си разказ. «Знаеш ли, че когато полковник Донифан 28 превзе Чиуауа, техните загинали бяха хиляди, а той изгуби само един човек и при това, общо взето, при самоубийство? Знаеш ли, че армията му се състоеше от полуоблечени неплатени доброволци, които го наричаха Бил и бяха дошли на бойното поле чак от Мисури?» «Не, сър». Капитанът се облегна назад на стола си, скръствайки ръце. «Онова, с което си имаме работа, продължи той, е раса от дегенерати. Раса от мелези, която е малко по-добра от негрите. А може и да не е.
В Мексико няма никакво правителство. По дяволите, там няма и Бог. И никога няма да има. Изправени сме пред хора, които очевидно не могат да управляват сами себе си. И знаеш ли какво се случва с хората, които не могат да се управляват сами? Правилно. Други идват да ги управляват. В щата Сонора вече има 14 000 колонисти. Раздадена им е безплатно земя, за да могат да се заселят. Получават също и сечива, и добитък. Просветените мексиканци поощряват това. Передес 29 призовава вече за отцепване от мексиканското управление. Те предпочитат да ги управляват разни мазници, отколкото крадци и малоумници. Полковник Караско поиска американска интервенция. И ще я получи. Точно сега във Вашингтон свикват комисия, която да дойде тук и да очертае границата между нашата страна и Мексико. За мен лично е извън съмнение, че Сонора в крайна сметка ще стане част от територията на Съединените щати. Американците, които отиват в Калифорния, няма да се налага да преминават през тази наша братска република и гражданите ни най-накрая ще бъдат защитени от всеизвестните банди от главорези по пътищата. Капитанът наблюдаваше хлапето, смущавайки го с погледа си. Синко, каза офицерът, ние ще бъдем орудието на освобождението в тази тъмна размирна страна. Правилно. Ние ще бъдем ударната сила. Имаме мълчаливата подкрепа на губернатора на Калифорния Бърнет. Той се наведе напред и сложи ръце на коленете си. И ние ще бъдем тези, които ще делят плячката. Ще има парче земя за всеки човек в отряда. Добра пасищна земя. Една от най-хубавите на света. Толкова богата на полезни изкопаеми, злато и сребро, колкото не можеш да си представиш. Ти си млад. Но аз те разбирам добре. Рядко бъркам за хората. Мисля, че ти искаш да оставиш своята следа в света. Прав ли съм? Да, сър. Да. И не мисля, че си от онези, които биха оставили земя, напоена с американска кръв, на една чужда сила. И помни ми думата. Ако ние американците, хора като теб и мен, не взимаме страната си на сериозно, докато онези мамини синчета седят на задниците си във Вашингтон, ако не пристъпим към действие, над Мексико, и имам предвид над цялата страна, един ден ще се вее европейски флаг. Със или без доктрината Мънро 30. Гласът на капитана беше станал тих и напрегнат. Той наведе глава на една страна и се вгледа в хлапето с нещо, което можеше да мине за благосклонност. Момчето потри дланите на ръцете си в мръсните си джинси. Погледна мъжа до себе си, но той изглеждаше заспал. А седло? Попита хлапето. Седло? Да, сър. Нямаш седло? Не, сър. Мислех, че имаш кон. Имам муле. Разбирам. Имам едно старо седло на мулето, но от него не е останало много. Той от мулето не е останало кой знае какво. Той каза, че ще получа кон и пушка. Така ли каза сержант Трамел? Не съм му обещавал никакво седло, рече сержантът. Ще ти намерим седло. Казах му, че бихме могли да му намерим някакви дрехи, капитане. Правилно. Ние може да сме нередовна войскова част, но не искаме да изглеждаме като някаква паплач, нали така? Да, сър. Освен това вече нямаме обяздени коне. Ще обяздим един. Онова оправно момче, което разбираше от обяздване, вече не е на служба. Знам това. Намери някой друг. Да, сър. Може пък този да може да обяздва коне. Някога обяздва ли си коне? Не, сър. На мен не е нужно да ми викаш сър. Да, сър. Сержант, каза капитанът, слизайки от бюрото. Да, сър. Зачислете този човек. Звезда, звезда, звезда. Лагерът беше нагоре по реката на края на града. Палатка от съшити платнища от стари фургони, няколко заслона, направени от преплетени клони, и оттатък тях ограждение също от клони, където няколко пъстри дребни кончета стояха омалушени под слънцето. Ефрейтор, извика сержантът. Той не е тук. Сержантът слезе от коня, тръгна с широки крачки към палатката и отметна платнището. Хлапето остана да седи на мулето. Трима мъже лежаха под сянката на едно дърво и го изучаваха с поглед. Здравей, каза единият от тях. Здравей. Нов ли си? Да, мисля. Капитанът каза ли кога ще си тръгнем от тая помийна яма? Не е казал. Сержантът излезе от палатката. Къде е той? Попита. Отиде в града. Отишъл е в града, повтори сержантът. Ела тук. Мъжът, когато беше заговорил, стана от земята, тръгна бавно към палатката и се спря с ръце на кръста.
Този хлапак няма никакво снаряжение, рече сержантът. Онзи кимна. Капитанът му даде риза и малко пари, за да си поправи ботушите. А ние трябва да му намерим нещо, което да язди, и седло. Седло. Може да си продаде мулето, за да си купи нещо, което минава за седло. Мъжът погледна мулето и после се обърна отново към сержанта, присвивайки очи. Наведе се и се изплю. Това муле няма да донесе и 10 долара, отбеляза той. Колкото донесе, донесе. Те убиха още едно говедо. Не искам да слушам за това. Нищо не мога да направя по въпроса. Няма да кажа на капитана. Той ще почне така да върти очи, че накрая ще му се отвинтят и ще паднат на земята. Другият отново се изплю. Е, това е самата истина така или иначе. Погрижи се за този. Аз трябва да вървя. Добре. Нали никой не е болен? Не. Слава Богу. Сержантът се изправи на седлото си и плесна леко шията на коня с уздите. После погледна назад и поклати глава. Вечерта хлапето и другите двама новобранци отидоха в града. То се беше изкъпало и избръснало, носеше чифт сини панталони от рипсено кадифе и памучната риза от капитана и като се изключат ботушите, изглеждаше като съвсем нов човек. Приятелите му яздеха дребни пъстри кончета, които допреди 40 дни бяха живели като диви животни из равнината и сега се плашеха лесно, впускаха се внезапно в галон и чаткаха с зъби като костенурки. Почакай, докато се здобиеш с някой от тези коне, каза вторият ефрейтор. Ще видиш, че никога преди не си се забавлявал. Конете са си наред, каза другият. Все ще се намери един и за теб. Хлапето ги погледна отгоре надолу от гърба на мулето си. Те яздеха от двете му страни като ескорт, а мулето подтичваше в тръс вдигната глава, стрелвайки неспокойно очито в една, ту в друга посока. Седнеш ли на някой от тях, скоро ще забиеш глава в земята, предупреди го вторият ефрейтор. Площадът, през който яздеха, беше претъпкан с добитък и каруци, имигранти, тексасци и мексиканци, роби и индианци липан, а също и групи от индианците каранкава, полуголи диваци, които се набиваха в очи дори в това колоритно обкръжение с боядисаните си в синьо лица, татуирани тела, почти 2-метрови копия и вкуса си към човешката плът, за който се мълвеше. Държейки животните си на къс повод, войниците свърнаха по край съда и продължиха по край високите стени на затвора, чието стъкла на най-горния етаж бяха изпотрошени. На главния площад беше дошъл оркестър, който настройваше инструментите си. Ездачите завиха по улица Салинас, яздейки по край казина, павилиони за продажба на кафе, мексикански сарачи, търговци на бойни петли, кърпачи и обущари, които седяха пред малките си сергии или в кирпичените си дюкяни. Вторият ефрейтор беше от Тексас, говореше малко испански и затова се беше нагърбил с продажбата на мулето. Другият момък беше от Мисури. И двамата бяха в добро настроение, измити, сресани и с чисти ризи. Всеки от тях предвкусваше вечерта, в която щеше да има добра почерпка, а може би и любов. Колко много младежи се връщаха у дома студени и мъртви след такива нощи и планове. Изтъргуваха мулето с цялата му сбруя срещу едно солидно тексаско седло, голо дърво, покрито с сурова кожа, не ново, но здраво. В добавка на това получиха нови юзди и мундштук, такано вълнено одеяло от Салтильо, което беше прашно, било то ново или не, и накрая златна монета на стойност от 2 долара и половина. Тексасецът погледна малката златна пара в дланта на хлапето и поиска още пари, но сарачът поклати глава и вдигна ръце, давайки да се разбере, че сделката е приключила. А ботушите ми? Попита хлапето. Уай, с Ботас 31, каза тексасецът. Ботас 32. Сауау 33. Той започна да прави движения, все едно шие. Сарачът погледна ботушите. Той направи нетърпеливо движение с пръстите си и хлапето събу ботушите си, оставайки бос в пръхта. Когато всичко беше готово, те се спряха на улицата, споглеждайки се един друг. Хлапето бе приметнало новото си седло и сбруя през рамо. Вторият ефрейтор погледна момчето от Мисури. Имаш ли някакви пари, Ъру? Попита той. Нито цент. Е, аз също. Тогава може би да си завлечем задниците обратно в онази нещастна дупка. Хлапето понамести амунициите на рамото си. Имаме все още онзи четвърторел 34, с който можем да пийнем по нещо, заключи то. Звезда, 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 над ларедито вече се е спуснал мрак. Прилепи прелитат между сградата на съда и кулата на крепостта и кръжът над района.
Въздухът е изпълнен с миризмата на горящи дървени въглища. Деца и кучета клечат край пръстените веранди и бойни петли и пляскат с крила сред клоните на плодните дръвчета. Те вървят пеша, тези трима другари, по край една гола кирпичена стена. От площада се чува смътно музиката на оркестъра. Минават по край една двуколка водоноска на улицата и след това по край отвор в стената, където под светлината на малък ковашки огън един старец придава форма на някакво парче метал. На една врата стои младо момиче, чиято хубост подхожда на цветята около нея. Най-накрая се спират пред дървена врата. Тя е закачена с панти за друга по-голяма врата или порта и всички трябва да прескочат високия един фут прак, където хиляди ботуши са протрили дървото и където стотици глупаци са се препъвали, падали или излизали, олюлявайки се, на улицата. Минават под навес с покрив от клони, по край беседка, обрасла с стара лозница, където дребни кокошки клюмат в сумрака сред чворестите безплодни клони на лозата и влизат в кантина с запалени лампи. Навеждат се, за да не се ударят в една ниска града на тавана и един по един застават на бара. Там стои един стар раздърпан менонит, който ги изучава с поглед. Мършав мъж с кожена жилетка, черна шапка с права периферия, нахлупена перпендикулярно на главата и тънки бакенбарди. Войниците си поръчват по чаша уиски, изпиват я и си поръчват отново. На масите по край стената играят на Монте 35, а на друга маса седят курви, които оглеждат войниците. Те говорят на висок глас за експедицията и старият менонит поклаща печално глава, отпива от напитката си и промърморва нещо. Те ще ви спрат при реката, казва той. Вторият ефрейтор поглежда към другарите си. На мен ли говориш? Пита той. При реката. Помнете ми думата. Всички ви до един ще хвърлят в затвора. Кой ще направи това? Армията на Съединените щати. Генерал Лорд. Друг път. Молете се да го направят. Ефрейторът поглежда другарите си и се навежда към менонита. Какво значи това, старче? Пресечете ли веднъж реката с тази армия от мародери, повече няма да се върнете обратно. Не смятаме и да я пресичаме. Ние отиваме в Сонора. А тебе какво те бърка това, старче? Менонитът се взира в обгърнатия в сенки мрак пред тях, който се отразява в огледалото над бара. Той се извръща към тях. Очите му са влажни, говори бавно, Божият гняв сега спи. Той е бил скрит милиони години, преди хората да ги има, и само хората могат да го събудят. Адът не е дори и наполовина пълен. Чуйте ме. Вие отивате на война в чужда страна, водени от безумец. И не само кучетата ще разбудите там. Но те сгълчаха стареца и започнаха да го ругаят, докато накрая той се премести малко по-надолу на бара, мърморейки си под нос. И какво ли друго би могло да се случи? Как се развиха по-нататък нещата? С бъркотия, псовни и кръв. Тепиха и вятърът духаше по улиците, и звездите бяха увиснали ниско над западното небе, и младите мъже се сдърпаха с други, и бяха казани думи, които не можеха да бъдат върнати назад, и призори хлапето и вторият ефрейтор коленичиха до момчето от Мисури, което се казваше Ъро, и го зовяха по име, но той така и не им отвърна. Ъро беше проснат настрани в прахта на двора. Мъжете се бяха разотишли, курвите също и само един старец сметеше пръстения пот на кантината. Момчето лежеше с разбит череп, неизвестно от кого, в локва от кръв. Трети човек се приближи към тях. Беше менонитът. Духаше топъл вятър и от изток се процеждаше дрезгава сива светлина. Кокошките, които спяха сред клоните на лозата, бяха започнали да се размърдват и да куткудякат. В кръчмата няма такава радост, каквато изпитваш, докато пътуваш натам, отбеляза менонитът. Той държеше шапката си в ръце и сега я сложи отново на главата си, обърна се и излезе през портата. Четвърто римско, на поход с доброволческата армия, на чужда земя, убиват антилопа, преследвани от холера, вълци, ремонт на фургони, пустош, нощни бури, призрачно хербиле, молитва за дъжд, дом в пустинята, старецът, нова страна, изоставено село, пастири в равнината, нападнати от команчи. 5 дни по-късно, яхнало коня на убития мъж, хлапето следваше ездачите и фургоните през площада към края на града и после потеглиха по пътя, който водеше към долината. Минаха през Кастровил, където койоти бяха изровили телата на мъртъвци, разпилявайки костите им, пресякоха река Фрио, прекосиха Нуесес, после се отклониха от пътя към Президио и завиха на север, изпращайки съгледвачи напред и назад.
пресякоха Дел Норте през нощта, нагазвайки в плитък песъчлив брод, и после поеха през виещата пустош. Зората ги завари разгърнати в дълга колона през равнината, сухите дървени фургони вече простенваха, а конете пръхтяха. Глух тропот на копита, дрънчене на амуниции и непрестанното леко звънтене на сбруята. С изключение на пръснатите тук там шубраци от цяното си опунция и туфите с пластена трева, земята беше гола. На юг имаше ниски планини, които също бяха голи. На запад хоризонтът се простираше плосък и равен с точността на нивелир. През първите дни не видяха никакъв дивеч, никакви птици, само мишелови. Зърваха в далечината стада от овце и кози, които се движеха по линията на хоризонта сред шлейфове от прахоляк, и ядяха месо от диви магарета, които убиваха в равнината. Сержантът държеше в калъфа на седлото си тежка пушка Уесън с фалшиво дуло 36, за която използваше конусовидни куршуми с хартиена обвивка 37. С нея стреляше по малките диви прасета от пустоща, а по-късно, когато започнаха да се появяват стада от антилопи, се спираше в сумръка по зале с слънце, завинтваше двунога в резбования отвор в долната част на цевта и убиваше тези животни, докато пасяха на половин мили разстояние. Пушката беше снабдена с мерник с Нониус 38 и сержантът преценяваше разстоянието, измервайки вятъра, и нагласяше прицела, все едно работеше с микрометър 39. Вторият сержант обикновено лежеше до лакътя му и казваше дали да коригира прицела си нагоре или надолу. В това време фургонът чакаше, докато бъдат отстреляни 3-4 животни, и сетне продължаваше с грохот през изстиващата земя, а дарачите вътре се смушкваха ухилени с лакти. Сержантът никога не прибираше пушката, преди да избърше и смаже цевта. Пушката на хлапето беше скъсена и с повторно нарязана цев, поради което беше доста лека, а калъпът му беше толкова малък, че се налагаше да съшива куршумите си в еленова кожа. Беше я пробвал на няколко пъти и тя до голяма степен стреляше на където си иска. Държеше я върху предния лък на седлото си, защото нямаше калъв за нея. Предишният и собственик я беше носил по същия начин бог знае колко години, ложата й беше много протрита. В ранния здрач се върна фургонът с месото. Дарачите го бяха натоварили склони от меските панове, които бяха изтръгнали от земята с коне. Те разтовариха дървата и започнаха да режат изкормените антилопи с ножове бои и брадви с къси дръжки, смеейки се и сечейки сред локвите кръв, воняща сцена под светлината на фенери, държани в ръка. Когато се стъмни напълно, върху огъня бяха подпрени почернели ребра, издялкани шишове с парчета месо се кръстосваха един друг над жравата, чуваше се дрънчене на манерки и безкрайни шеги и закачки. После дойде и сънят върху студената земя в тази чужда страна, 46-ма мъже, завити в одеяла под същите древни звезди, същият беше и воят на прерините вълци и все пак всичко бе странно и различно. Всеки ден ставаха още преди да се съмне, стягаха багажа си и потегляха. Ядяха студено месо и сухари и не палеха огън. Слънцето се издигаше над дрипавата им колона, която имаше вече доста окаян вид след 6 дни път. В дрехите им нямаше много общо, а в шапките им още по-малко. Малките пъстри мустанги вървяха с неравен ядовит ход, а дъното на фургона за дивеч постоянно събираше рояци от злобни мухи. Прахът, който отрядът вдигаше, бързо се разпръскваше и изчезваше в необятността на пейзажа и нямаше никакъв друг прах, освен от бледия армейски лавкаджия, който пътуваше след тях на достатъчно разстояние, за да не бъде видян, а жилестият му кон и паянтовата му каруца не оставяха никакви следи по тази земя или по друга. Под хилядите огньове в стоманен осинкавия сумрък той бди над своята лавка, този дяволит ухилен търгаш, който е готов да върви по дирите на всяка военна кампания и да преследва хората по дупките в тази избеляла пустош, където са отишли да се скрият от Бог. Този ден двама души се разболяха и единият умря, преди да се мръкне. На сутринта друг болен зае мястото му. Двамата бяха качени на фургона с продоволствията между чувалите с боб, ориз и кафе, завити с одеяла, за да ги пазят от слънцето. От силното друсане и трополене месото едва не падна от костите им и те умоляваха да ги свалят и да ги оставят, и после умряха. Мъжете се събраха в ранната мрачевина на сутринта, изкопаха гробовете им с лопатките на антилопите, покриха ги с камъни и продължиха нататък.
Те пътуваха и слънцето хвърляше на изток бледи ивици светлина, после един по-наситен цвят като кръв започна да се разлива неочаквано над равнината и там на края на творението, където земята се просмукваше към небето, слънцето се заиздига от нищото като главата на огромен червен фалос, докато не се показа цялото и неовисна ниско над небето, пулсирайки ненавистно зад гърба им. Сенките на най-малките камъни бяха като штрихи от молив на фона на пясъка, а издължените сенки на мъжете и конете им вървяха малко пред тях като нишки от нощта, от която се бяха изтръгнали, подобни на пипала, които ги свързваха с предстоящия мрак. Те яздеха с приведени глави, безлики под шапките си, като армия заспала по време на поход. Пред обед умря още един и те го извадиха от фургона, където беше изцапал чувалите, сред които беше лежал, погребаха и него и продължиха. После се появиха и вълците, големи бледи лобо с 40 с жълти очи, които подтичваха подирите им или клечаха в трептящия зной и ги наблюдаваха, когато спираха по обед. После пак тръгваха. Скачаха, промъкваха се предпазливо или вървяха бавно с дългите си носове до земята. Вечерите очите им се стрелваха в различни посоки и примигваха по края на осветеното от огньовете пространство, а на сутринта, когато ездачите поемеха отново на път в хладната дрезгавина, те чуваха отзад ръмженето и чаткането на челюстите им, докато зверовете плячкосваха стана им за остатъци от месо. Фургоните изсъхнаха толкова много, че се клатушкаха насам-натам като кучета и пясъкът ги разяждаше. Колелетата се свиха и спиците потракваха в главините си като нищелки на тъкачен стан. Вечерите мъжете набиваха нови спици в отворите, връзваха ги сивици от нещавена кожа и набиваха клинове между желязото на колелетата и напуканите от слънцето дървени дъги. Каруците продължаваха да се клатушкат нататък и следите от техните напразни усилия приличаха на дирата на гърмяща змия в пясъка. Болтовете, които свързваха двата края на дъгите на колелата, се разхлабиха и изпопадаха. Колелата започнаха да се чупят. 10 дни по-късно с 4 души по-малко навлязоха в равнина от чиста пемза, където не растеше нито храст, нито бурен, докъдето погледът стигаше. Капитанът нареди да спрат и повика мексиканеца, който им служеше като водач. Те разговаряха известно време, мексиканецът жестикулираше и капитанът жестикулираше, и малко по-късно потеглиха отново. Това ми прилича на път към ада, отбеляза един от войниците. Какво според него ще ядат конете? Май ще трябва да кълват пясък като пилета, докато се намери от някъде ронена царевица. След 2 дни започнаха да се натъкват на кости и захвърлени дрехи. Видяха полузаровени мулета, чието кокали бяха толкова бели и излъскани, че изглеждаха като накалени до бяло под плъмтящия зной. Видяха и дисаги, товарни седла, човешки кости и едно цяло муле, изсъхналата му почерняла плът беше твърда като желязо. Продължиха нататък. Бялото пладне ги завари в пустоща като някаква призрачна армия, толкова бледи бяха от прахта, като сенки на фигури, изтрити от черна дъска. 2 вълка тичаха с големи скокове, ту се събираха, ту се разделяха, повдигайки измършавелите си муцуни във въздуха. През нощта конете бяха нахранени от чували седро смляно зърно и напоени от кофи. Повече никой не се разболя. Оцелелите лежаха сред осеяната с кратери празнота и се взираха в плъмтящите бели звезди, които току се стрелваха надолу в мрака. Или спяха с чуждоземните си сърца, които биеха в пясъка, като изтощени пилигрими върху градта на планетата Анарета 41, обгърнати от неизвестността, която се носеше в нощта. Те пътуваха все нататък и железният обков на колелетата заблестя като хром от съприкосновението си с пемзата. На юг синеещите се кордилери отразяваха по-бледия си образ в пясъка също като в езеро и сега вече нямаше вълци. Започнаха да пътуват през нощта, тихи преходи с изключение на трополенето на фургоните и тежкото дишане и хриптенето на животните. Странен отряд от побелели старци под лунната светлина с гъст слой от прах по мустаците и веждите. Те се придвижваха нататък, звездите се сблъскваха една в друга, чертаяха дъги върху небесната твърд и гаснеха отвъд мастилено черните планини. Малко по малко опознаха нощните небеса. Западните им очи различаваха по-добре геометричните конструкции, отколкото имената, дадени от древните. Привързани за полярната звезда, те заобикаляха голямата мечка, докато Орион се издигаше на югозапад като огромно електрическо хвърчило.
Пясъците се синееха под лунната светлина и железните обръчи на колелетата на фургоните се въртяха и блещукаха между силуетите на ездачите, клатушкайки се болезнено и смътно напомняйки за елегантния астролаби 42, а излъсканите копите на конете падаха едно след друго върху повърхността на пустинята, премигвайки като безбройни очи. Виждаха бури толкова далечни, че грохотът им не се чуваше. Проблесна беззвучната мълния, подобна на сложна диаграма, и тънкият черен гръбнак на планинската верига потрепна за кратко и отново потъна в мрака. Зърваха табуни диви коне, които препускаха в равнината, тъпчейки сенките си в нощта и оставяйки под лунната светлина облаци прах, подобни на пара, едва забележима бледа следа от тяхната поява. През цялата нощ вятърът духаше и от ситния прах зъбите им скърцаха. Пясък навсякъде, песъчинки във всичко, което ядяха. На сутринта слънцето с цвят на урина се издигаше забулено сред талазите от прах над един смътен свят без очертания и форма. Животните губеха сили. Направиха си лагер без вода и огньове и окаяните дребни кончета се скупчиха едно до друго, скимтейки като кучета. Тази нощ яздеха през дивена електризирана местност, където странни светло-сини пламъчета пробягваха по метала от сбруята на конете, колелетата на фургоните се въртяха в обръчи от огън и малки бледо-сини светлини се настаняваха за кратко по ушите на конете и брадите на мъжете. Цяла нощ разсеяни светкавици, идващи неизвестно откъде, потрепваха на запад отвъд полунощните буреносни облаци, превръщайки далечната пустиня в синкав ден. Планините на фона на внезапно очерталата се линия на хоризонта изглеждаха сковани, черни и мъртвешки бледи като земя от някакъв друг порядък, чиято геология не е от камък, а от страх. Гръмотевиците се приближаваха от югозапад и светкавиците осветяваха цялата пустиня около тях, синя и гола, огромни ехтящи простори, изтръгнати от абсолютната нощ, като някакво призовано демонично царство или изменчива страна, от която с идването на деня нямаше да остане нито следа, нито дим, нито развалини, все едно е била видяна в неспокоен сън. Те спряха в тъмното, за да могат животните да си починат, и няколко души сложиха пушките си в фургоните от страх да не привлекат мълния, а един мъж на име Хейлърд се помоли за дъжд. Всемогъщи Боже, поде той, ако това някак си се вмества в твоя божествен план, можеш ли да ни изпратиш малко дъжд тук долу? Да се помолим, извика някой, коленичайки, издигна глас сред тътена от гръмотевиците и вятъра. Господи, ние сме изсъхнали като пастърма тук долу. Само няколко капки дъжд за старите момчета тук в прерията, които са толкова далече от дома. Амин, казаха те, хващайки поводите на конете си и отново тръгвайки на път. След по-малко от час вятърът захладня и от бурния мрак започнаха да падат капки с големината на грозде. Усещаха във въздуха миризмата на мокрите камъни и сладостния мирис на мокрите животни и мократа кожа. Ездачите продължиха нататък. Те яздеха през огнения зной на деня с празните си бъчви за вода, водейки гинещите си коне, и вечерта тези избраници, дрипави и побелели от прах като отряд от въоръжени конни мелничари, бродещи из пустоща в деменция, минаха през един проход между ниските каменисти хълмове и се насочиха към самотна грубовата кирпичена колиба с сламен покрив и нещо, което можеше да мине за конюшня и двор за животни. Стобор от кости очертаваше малкото прашно стопанство и смъртта тук изглеждаше най-преобладаващата черта на пейзажа. Странни огради, протрити от вятъра и пясъка и избелели и напукани от слънцето, като порцелан с сухи кафяви цепнатини от времето, зад които не помръдваше нищо живо. Под звука на подрънкващата сбруя мършавите фигури на ездачите минаха през суха жълтеникаво кафява земя и по край кирпичената фасада на колибата. Конете усетиха миризмата на вода. Капитанът вдигна ръка, сержантът каза нещо и двама души слязоха от конете си и тръгнаха към колибата, взимайки пушките си. Бутнаха вратата от сурова кожа и влязоха. След няколко минути се появиха отново. Тук наблизо трябва да има някой. Въглените са още горещи. Капитанът огледа внимателно района, взирайки се в далечината. После слезе от коня си с търпението на човек, свикнал да се занимава с некомпетентни хора, и тръгна към колибата. Когато излезе, огледа периметъра отново. Конете пристъпваха неспокойно, подрънкваха с сбруята си и тропаха с копита, а мъжете се навеждаха към тях и им говореха грубо. Сержант. Да, сър. Тези хора не може да са далече. Виж дали можеш да ги намериш. И провери дали тук няма някакъв фураж за животните. Фураж. Фураж.
Сержантът обходи мястото с поглед, сложи ръка върху задния лък на седлото си, поклати глава и слезе от коня. Те минаха през колибата, после през малкото ограждение зад нея и тръгнаха към конюшнята. Нямаше никакви животни, а единственото нещо, което можеше да мине за храна, беше в едно от отделенията на конюшнята, наполовина пълно с сотол 43. Излязоха през задната врата на конюшнята и се натъкнаха на корито между камъните, пълно с вода, откъдето през пясъка се стичаше малка струйка. Около резервуара имаше следи от копита и сух тор и няколко дребни птички подскачаха безгрижно по край малкото поточе. Сержантът, който известно време бе стоял приклекнал на пети, се изправи и се изплю. «Добре», каза той. «От тук май се вижда всичко на 20 мили около връст». Войниците огледаха окръжаващата ги пустош. «Не мисля, че хората, които живеят тук, са отишли толкова далече». Те пиха вода и тръгнаха обратно към колибата. Конете бяха преведени по тясната пътека. Капитанът стоеше с палци, мушнати под колана. «Не мога да разбера къде са седянали», рече сержантът. «Какво има в сайванта?» «Малко стар и съхнал фураж». Капитанът се намръщи. «Би трябвало да имат коза или свиня», отбеляза той. «Някакви животни. Пилета». Няколко минути по-късно двама мъже домъкнаха един старец от конюшнята. Беше покрит с прах и суха плява и държеше едната си ръка пред очите. Довлякоха го, стенещ, и той се строполи ничком в краката на капитана, подобен на купчина раздърпан бял памук. Запуши ушите си с ръце и закри очите си с лакти като човек, призован да стане свидетел на нещо ужасно. Капитанът се извърна, отвратен. Сержантът го побутна с върха на ботуша си. «Какво му е на този?» попита той. «Той пикае върху себе си, сержант». «Целият се е опикал», каза капитанът, махвайки с ръкавиците си към стареца. «Да, сър. Тогава го разкарай от тук, по дяволите. Искате ли Канделарио да поговори с него? Той е малоумен. Махнете го от очите ми». Отведоха стареца, който беше започнал да бръщолеви нечленоразделно, но никой не го слушаше и на сутринта вече го нямаше. Направиха си бивак край резервуара и ковачът се погрижи за мулетата и мустангите, които бяха изгубили под кова, а мъжете работиха по фургоните под светлината на огньовете до късно през нощта. Потеглиха в кърваво червената зора на там, където земята докосваше небето като острие на бръснач. В далечината се виждаха тъмни малки архипелази от облаци и огромният свят от пясък и храсти проряза безбрежната празнота, където тези сини острови потрепваха. Земята стана някак аморфна, силно наклонена и през нюансите на розовото и тъмнината отвъд зората се устреми към крайните предели на пространството. Те яздеха през места с разноцветни канари, осеяни с назъбени прорези и издатини от вулканични скали, издигащи се под формата на разломи и антиклинали 44, вдадени навътре в себе си и разнебитени като дънерите на огромни каменни дървета, разцепени от мълния по времето на някаква древна буря, след което от пролуките бе експлодирал облак от пара. Яздеха по край дайки 45 от кафява скала, която се спускаше надолу по тесния хребет към равнината, подобна на руините на древна стена, предвещаваща делата на човешката рука още преди идването на човека или което и да е друго живо същество. От време на време минаваха през села, тънещи в развалини, лагеруваха зад стените на високи пръстени църкви и използваха падналите гради от покрива за огньовете си, докато совите пищяха в тъмнината. На другия ден върху линията на хоризонта на юг се издигнаха облаци от прах, които се простираха над земята на цели мили разстояние. Те яздеха, наблюдавайки праха, докато той започна да се приближава към тях и тогава капитанът вдигна ръка, давайки им знак да спрат, извади от чантата си стар месингов кавалерийски телескоп, разгъна го и огледа бавно периметъра. Сержантът седеше до него на коня си и след малко капитанът му подаде далеко гледа. Някакво дяволско стадо. Мисля, че са коне. Колко далече са според теб? Трудно е да се каже. Повикай Канделарио тук. Сержантът се извърна и махна на мексиканеца. Когато последният се приближи, той му подаде телескопа и мексиканецът го вдигна до окото си и примижа. После свали телескопа, вгледа се в далечината без него и след това пак го вдигна до окото си. Накрая остана да седи на коня си, държейки телескопа до гърдите си като разпятие. Е, каза капитанът. Той поклати глава. Какво, по дяволите, е това? Не са бизони, нали? Не. Може би са коне. Дай ми далеко гледа.
Мексиканецът му го върна, капитанът огледа хоризонта още веднъж, сетне сгъна уреда с страничната част на дланта си, пъхна го обратно в чантата си, вдигна ръка и продължиха. Това бяха мулета, коне и добитък. Няколко хиляди глави, които се движеха под ъгъл към отряда. В късния следобед ездачите вече се виждаха с невъоръжено око, шепа парцаливи индианци, които прибираха външните флангове с пъргавите си мустанги. Имаше и други мъже с шапки, може би мексиканци. Сержантът изостана назад, за да се изравни с капитана. Какво е това насреща според вас, капитане? Според мен това са шайка диви крадци на добитък, ето какво мисля. А ти на какво мнение си? Май сте прав. Капитанът погледна отново през далеко гледа. Мисля, че ни забелязаха, рече той. Да, забелязаха ни. Колко ездачи виждаш? Може би около дозина. Капитанът почука няколко пъти с далеко гледа в облечената си в рукавица ръка. Май не изглеждат особено разтревожени, каза той. Не, сър. Не изглеждат. Капитанът се усмихна мрачно. Може малко да се позабавляваме преди края на този ден, каза той. Началото на стадото се люшна по край тях под плащаница от жълт прахоляк. Дългокраки говеда с стърчащи ребра и рога, извити във всички посоки, между които нямаше две едни и същи, мършави дребни мулета черни като въглен, които се блъскаха едно друго и повдигаха подобните си надървени чукове глави над гърбовете на другите. След това още говеда и най-накрая говедарите, които яздеха от към външната страна, държейки добитъка между себе си и отряда. Подир тях идваше хергеле от няколко стотин мустанга. Сержантът потърси с очи Канделарио. Пое назад по край редиците, но така и не видя мексиканеца. После смушка коня си и препусна към предния край на колоната. Последните от говедарите изплуваха от прахоляка и капитанът вече жестикулираше и даваше заповеди на висок глас. Мустангите бяха започнали да се отделят от стадото и сега говедарите препускаха направо към въоръжения отряд, който бяха срещнали в равнината. През праха над мустангите вече се виждаха пъстрите дивашки зигзаги, ръце, изгряващи слънца и всевъзможни птици и риби, които изплуваха като сенки изпод лака на стара картина, а над тропата на неподкованите копита се чуваха колени 46 и флейти от човешки кости, и някои от отряда бяха започнали да си пробиват път назад, а други да се въртят неспокойно в кръг, когато иззад мустангите се появи фантастична орда от конни копиеносци и стрелци с лъкове, носещи щитове, украсени с парчета от разбити огледала, които хвърляха хиляди разглобени слънца срещу очите на техните врагове. Легион от ужасяващи ратници, полуголи или облечени в антични и библейски костюми или сякаш дошли от трескав сън, натъкмени с животински кожи, копринени трофила и части от униформи, все още изцапани с кръвта на предишните си собственици, мундири на убити драгони, кавалерийски куртки, украсени с петелки или шерити, един с цилиндър, друг с чадър, трети с дълги бели чорапи и окървавен сватбен вуал, кой с шапка с пера от жеръв, кой с шлем от сурова кожа, върху която се виждаха рогата на бик или бизон, кой с фрак, облечен наопаки, а иначе гол, кой с броня на испански конкистадор, чието нагръдники на раменници бяха силно нащърбени от някогашни удари на боздуган или сабя, нанесени в друга страна от мъже, чието кости отдавна бяха станали на прах, и косите на мнозина бяха сплетени с козината на други зверове, която се влачеше по земята, и ушите и опашките на конете им бяха накичени с парцалчета в ярки цветове. Имаше и един, който бе боядисал цялата глава на коня си в кърмазено червено, и лицата на всички бяха пищни и гротескни като на армия от изрисувани конни клоуни, смъртоносно развеселени, ревящи на някакъв варварски език и препускащи към тях като пълчище от ада, по-страшни от пъклената страна от християнските митове, крещейки зловещо и виейки, обгърнати в дим, като нереални същества от някакви адски селения, където очите блуждаят, устните потрепват и от тях се стича слюнка. О, Боже мой, каза сержантът. Строполящ звук над отряда се посипа дъжд от стрели и мъжете започнаха да залитат и да падат от седлата си. Конете се изправяха на задните си крака и се хвърляха напред, а монголската орда ги заобиколи от към фланговете, разгърна се и ги нападна с копията си и цялата си мощ. Отрядът се спря, проехтяха първите изстрели, сивият барутен дим се заиздига през завесата от прах и в редиците на копиеносците се появиха пукнатини. Конят на хлапето се свлече под него с дълга въздишка, сякаш беше пълен с въздух. То вече бе стреляло и сега седеше на земята, търсейки опипом кесията си с куршуми.
Един мъж близо до него седеше с стрела, забита в шията. Беше леко приведен напред, сякаш се молеше. Хлапето протегна ръка към кървавия връх от ковано желязо, но сетне видя, че друга стрела беше забита в гърдите на мъжа чак до перата и той беше мъртъв. Навсякъде имаше изпопадали коне и хора, които лазяха в прахта, и то видя един мъж, който презареждаше пушката си, докато от ушите му течеше кръв, видя войници с разглобени револвери, опитващи се да поставят резервните барабани, които носеха, видя коленичили мъже, наведени напред, протягащи ръце към сенките си по земята, видя други, намушкани с копие, вдигани за косата и скалпирани прави, видя бойни коне, които тъпчеха падналите, и видя един малък мустанг с бяло петно на главата и едно замъглено око, който изплува от облака прах, изчатка към него с зъби като куче и изчезна. Сред ранените някои изглеждаха вцепенени и недоумяващи, други бяха бледи под маските от прахоляк, а трети бяха покрити с нечистоти или вървяха, олюлявайки се, към върховете на копията. И сега диваците се придвижваха в неистова фаланга от стремителни коне с изцъклени очи и изпилени зъби и голи ездачи с по няколко стрели между зъбите, с проблясващи щитове сред прахоляка в горния край на нестройните редици, под звуците на костени флейти. Те се отпускаха в страни от конете си, закачайки петата си за каишката при холката 47 и опъваха късите си лъкове под изпънатите шии на мустангите си, докато накрая заобиколиха отряда и разсякоха редиците му на две, и после се изправяха отново като някакви фигури от цирк на чудовищата, някои с кошмарни лица, изрисувани върху гърдите си, тъпчайки с конете си вече спешените саксонци, нанасяйки им удари с копия и тояги, скачайки от конете си с ножове и подтичвайки по земята на кривите си крака като създания с чуждоземен начин на придвижване, събличайки дрехите на мъртвите, хващайки косите и на живи, и на мъртви и прокарвайки остриетата си по черепите им, отскубвайки кървавите перуки, сечейки и кълцайки голите тела, откъсвайки крайници и глави, кормейки странните бели трупове и вдигайки пълни шепи с вътрешности и гениталии. Някои от диваците бяха така омазани в кръв, че можеха да се отъркалят в нея като кучета, а други се спускаха върху умиращите и ги обладаваха, надавайки диви викове към другарите си. И сега конете на мъртвите излязоха, труполейки, от дима и праха и започнаха да обикалят в кръг с плющящи кожени ремъци, веещи се гриви, очи, избелели от страх като очите на слепите, някои окичени с стрели, а други пронизани с копия и повръщащи кръв, докато сновяха в тази скотобойна, преди отново да се изгубят от поглед с подрънкваща сбруя. Прахта се напласти върху влажните голи глави на скалпираните, които с малка ивица коса под раните си и обръснати до кока лежаха като обезобразени голи монаси в напоение с кръв прахоляки навсякъде умиращите стенеха и бръщолевеха без смислици, а повелените коне цвилеха истерично. Пето римско, без посока в Болсон де Мапими, Спрол, дървото на мъртвите кърмачета, сцени от масова сеч, лешояди, убитите в църквата, нощ сред мъртвите, вълци, перачките при речния брод, пешком, на запад, мираж, среща с бандити, нападнати от вампир, купаене на кладенец, кръстопът в пустоща, царята 48, смъртта, на Спрол, под арест, главата на капитана, оцелелите, към Чиуауа, градът, затворът, Толдвайн. С настъпването на нощта един човек се надигна сред пресните трупове и се измъкна под лунната светлина. Земята, където бе лежало, бе прогизнала от кръвта и изпразнените пикочни мехури на животните и хлапето тръгна, омазано и вонящо, като някакво зловонно въплъщение на самата война. Диваците се бяха преместили по-нависоко и то виждаше светлината от огньовете им, на които печаха мулета, и чуваше странните им тъжни напеви. Пробиваше си път между бледите разчленени трупове, между проснатите коне с стърчащи крака и се ориентираше по звездите, напредвайки пешком на юг. Нощта приемаше хиляди форми сред шубраците и докато вървеше, хлапето не вдигаше поглед от земята. Сянката му лъкатушеше в мрака на пустинята под светлината на звездите и намаляващата луна и от всички околни хребети се чуваше воят на вълци, които се движеха на север към клането. Вървя цяла нощ и все още виждаше светлината на огньовете. С настъпването на деня тръгна към някакви скални формирования на около миля в долината. Катереше се по разпилените наоколо прекатурени каменни блокове, когато чу да го вика някакъв глас от безкрайната равнина. Огледа се, но не видя никого. Когато гласът се обади отново, се обърна и седна да си почине, и скоро забеляза нещо да се движи по склона, парцалива човешка фигура,
която пълзеше към него по сипея. Избираше си пътя предпазливо и постоянно поглеждаше назад. Хлапето видя, че нищо не я следва. На раменете си човекът имаше одеяло, ризата му без ръкави беше разпрана и тъмна от кръв, а в едната си ръка държеше пушка, която притискаше до гърдите си. Името му беше Спрол. Той бе един от осмината оцелели. Конят му, улучен от няколко стрели, беше рухнал под него през нощта, а останалите, в това число и капитанът, го бяха изоставили, продължавайки нататък. Те седяха един до друг сред скалите и гледаха как по-долу в равнината денят постепенно нараства. «Нищо ли не можа да спасиш от провизиите си?» попита Спрол. Хлапето се изплю и поклати глава. После погледна към Спрол. «Тежко ли е пострадала ръката ти?» Мъжът я притисна до себе си. Можеше да бъде и по-зле. Те седяха и гледаха в далечината към пясъците, скалите и вятъра. Какви бяха тези индианци? Спрол се закашля дълбоко в юмрука си и прибрал кървавената си ръка още по-плътно до себе си. Проклет да бъда, ако те не са предупреждение за християните, каза той. Останаха да лежат в сянката на една скала чак до след пладне, изравяйки си с пръсти място за спане в сивата вулканична пепел, а след обеда тръгнаха през равнината, следвайки бойната пътека, а фигурите им изглеждаха съвсем малки, докато се движеха бавно сред необятността на пейзажа. При вечер отново се заискачваха към скалите и Спрол посочи към някакво тъмно петно под един гол зъбер. Приличаше на някогашно огнище. Хлапето заслони очите си с ръка. Криволичещите стени на каньона трептяха в мърнята като гънките на драперия. Би могло да е просмукваща се вода, каза Спрол. Много е далече. Е, ако виждаш някъде по-наблизо вода, да вървим натам. Хлапето само го погледна и после тръгнаха. Мястото се намираше високо в една клисура и пътят им минаваше през отломки от паднали скали, вулканична шлака и мъртвешки на вид растения, подобни на щикове. Ниски, черни и маслинено-зелени шубраци, изсъхнали под слънцето. Вървяха, препъвайки се, по напуканото дъно на пресъхнало речно корито. Спряха се да починат и продължиха. Изворът беше високо горе между шкарпите, подземна вода, която се стичаше капка по капка по хлъзгавата черна скала, мимо лусите 49 и отровните ками 50, оформящи малка, опасна градина. Водата, която достигаше до дъното на каньона, беше само тънка струйка и те един след друг се наведоха, притискайки устни до камъка, като поклонници пред ултар. Прекараха нощта в плитка пещера над това място, стара мощехранителница, чието каменен пот беше покрит с фрагменти от кварци чакъл, нанизи от черупки, излъскани кости и въглени от древни огньове. Поделиха си одеялото в студената нощ, а Спрол кашляше тихо в тъмното. От време на време ставаха и слизаха долу да пият вода от камъка. Потеглиха преди изгрев слънце и зората ги завари отново в равнината. Вървяха по отъпканата от диваците земя и след обеда се натъкнаха на паднало муле, пронизано от копия и оставено да умре, а след това на още едно. Пътят между скалите ставаше все по-тесен и след известно време видяха храст, от който висяха мъртви бебета. Те се спряха един до друг, олюлявайки се под жегата. Тези малки жертви, 7 или 8, имаха дупки в гърлата си и бяха нанизани на прекършена пръчка от мескитово дърво, взирайки се спусти очи в голото небе. Лишени от коси, бледи и подпухнали като ларви на някакво невиждано същество. Бегълците минаха, накуцвайки, покрай тях, и сетне хвърлиха поглед назад. Нищо не помръдваше. След обеда стигнаха до едно село в равнината, от чието руини все още се издигаше дим, но наоколо нямаше жива душа. Отдалече то приличаше на някаква полуразрушена пещ за изпичане на тухли. Стояха дълго време пред стените, ослушвайки се в тишината, преди накрая да влязат. Вървяха бавно по малките незастлани улички. Кози и овце бяха изклани в кошарите им, а в кълта се валяха телата на мъртви прасета. Минаха по край пръстени коптори, където по прагове и подове лежаха мъртви хора, разкривени във всевъзможни пози, както ги беше заварила смъртта, голи, подпухнали и странни. Наоколо се търкаляха чинии с недоядена храна. От някъде се появи една котка, която седна под слънцето и се загледа в тях без интерес, а горещият неподвижен въздух беше пълен с бръмчащи ожесточено мухи. В края на улицата стигнаха до малко площадче с пейки и дървета, където се бяха скупчили ята от черни лешояди. Посредата на площада лежеше мъртъв кон, а няколко пилета кълвяха разсипаната пред една врата храна.
Обгорели пръти тлееха там, където покривите бяха поддали и едно магаре стоеше на прага на църквата. Седнаха на една пейка и Спрола държеше ранената си ръка до гърдите и се поклащаше напред-назад, примигвайки под слънцето. «Какво смяташ да правиш?» Попита хлапето. «Да пийна малко вода. А друго освен това?» «Не знам. Искаш ли да се опитаме да се върнем?» «В Тексас?» «Не знам къде другаде. Никога няма да успеем. Е, щом казваш?» «Нищо не казвам». Той се закашля отново. Държеше здравата си ръка до гърдите си и като че ли не му достигаше въздух. «Какво, настина ли си?» «Имам туберкулоза». «Туберкулоза?» Спрол кимна. «Дойдох тук, за да позакрепна», каза той. Хлапето го погледа. Сетне поклати глава, стана и тръгна през площада към църквата. Няколко мишелова клечаха между старите дървени подпори с дърворезби. То взе един камък и ги замери, но те дори не помръднаха. Сенките на площада вече се бяха издължили и над пресъхналите пръстени улици се носеха малки спирали от прах. Високо по ъглите на къщите стояха маршоядни птици с разперени криле, като някакви малки черни епископи, държащи проповед. Хлапето се върна при пейката и стъпи с единия си крак върху нея, облягайки се върху коляното си. Спрол седеше както преди, придържайки ръката си. «Тази проклета ръка не ми дава мира», рече той. Хлапето се изплю и хвърли поглед към улицата. «По-добре да останем тук за през нощта», каза то. «Мислиш ли, че е добра идея? Имаш ли по-добра? Ами ако индианците се върнат? За какво им е да се връщат? Да речем, че имат някаква причина. Няма да се върнат». Спрол притискаше ръката си. «Хубаво беше да имаш нож», каза хлапето. «Хубаво беше ти да имаш нож. Тук има месо, стига човек да има нож. Аз не съм гладен. Мисля, че трябва да претършуваме тези къщи и да видим какво има в тях. Ти върви. Трябва да намерим място, където да пренощуваме». Спрол го погледна. «Аз няма да ходя никъде», рече той. «Е, прави каквото искаш». Спрол се покашля и се изплю. «Така и смятам да сторя», каза той. Хлапето се обърна и тръгна надолу по улицата. Вратите бяха ниски и трябваше да се навежда, за да не се удари в трегерните гради, пристъпвайки в хладните стаи с пръстени подове. Нямаше никакви мебели освен сламеници за спане и по някой дървен дулап. Влизаше от къща в къща. В една стая видя тлеещите останки от малък тъкачен стан. В друга, труп с въглена изопната плът и очи, изпечени в собствените и мощни гнезда. В кирпичената стена имаше фигурки на светци, облечени в куклени дрехи, чието грубо изделани лица бяха ярко боядисани. Илюстрации, изрязани от старо списание, малка рисунка на кралица, таро карта, която беше четворка купа. Имаше връзки с сушени чушки и няколко кратуни. Бутилка, в която бяха натъпкани някакви треви. Навън, гол запуснат двор, обграден с храсти окотилио и вкопана в земята кръгла глинена пещ, в която под слънцето потрепваха почернелите остатъци от разплискано пресечено мляко. Намери глинено гърне с малко боб и няколко сухи тортили, отнесе ги в една къща на края на улицата, където въглените от покрива все още тлееха, стопли храната в пепелта и яде, клечейки там като някакъв дезертьор, мародерстващ из руините на града, от който бе избягал. Когато се върна на площада, Спрол го нямаше. Всичко наоколо беше потънало в сенки. Прекоси площада, качи се по стълбите, водещи до вратата на църквата и влезе. Спрол стоеше в преддверието. Дълги снопове светлина падаха през високите прозорци от към западната страна. В църквата нямаше пейки и върху каменния пот лежаха скалпираните, голи и отчасти изядени тела на около 40 души, които бяха потърсили спасение в Божия дом от езичниците. Диваците бяха пробили дупки в покрива и оттам бяха стреляли с лъковете си. Затова подът бе застлан с стрели, захвърлени на пода, след като ги бяха изтръгвали от телата, за да ги съблекат. Олтарите бяха съборени, кутията за дарения, плячкосана, а големият спящ бог на мексиканците, лишен от неговия златен бокал. Примитивно нарисувани изображения на светци в рамки висяха накриво по стените и един мъртъв Христос върху стъклена носилка беше разбит на пода в източната част на църквата. Мъртвите лежаха в голяма локва от общата им кръв. Тя беше засъхнала, превръщайки се в нещо като пудинг, и навсякъде наоколо се виждаха кървави следи от вълци и кучета, спечени и напукани по краищата като бургундска керамика.
Кръвта се беше стекла като тъмни езици по пода и по каменните плочи в преддверието, където бяха стъпвали краката на вярващите и на техните бащи преди тях, достигайки чак до стъпалата сред тъмно-червените следи на маршоядите. Спрол се извърна и погледна хлапето, сякаш можеше да прочете мислите му, но то само поклати глава. Мухи се катереха по голите скалпирани черепи на мъртвите и пъплеха по сгърчените и мощни ябълки. «Хайде», каза хлапето. Те минаха през площада под последната гаснеща светлина и тръгнаха по тясната уличка. Пред една врата лежеше мъртво дете и два лешояда бяха стъпили върху него. Спрол замахна към тях с здравата си ръка, за да ги пропади, те изсъскаха злобно, размахаха тромаво крила, но не се помръднаха. На сутринта потеглиха с първата светлина на деня, докато вълците се измъкваха през вратите и изчезваха в мъглата по улиците. Поеха на югозапад по пътя, от който бяха дошли диваците. Малък песъчлив поток, канадски тополи, три бели кози. Прегазиха през един брод, където няколко мъртви жени лежаха сред прането си. През целия ден напредваха с усилие през димящата шлака на тази терадамната 51, минавайки от време на време по край подпухналите останки от мъртви коне и мулета. До вечерта изпиха всичката вода, която носеха. Спаха в пясъка, събудиха се в ранната утринна здрачевина и продължиха да вървят през сгорията, докато накрая бяха близо до припадък. След обеда се натъкнаха на една двуколка на пътя, наклонена върху теглича си. Големите колела бяха изрязани от дънера на канадската пола и закрепени към оста с шипове. Пропълзяха под нея, спаха до тъмно и отново продължиха. На бразденият диск на луната, който бе висял на небето през целия ден, го нямаше и те следваха пътеката през пустинята под светлината на звездите. Плеядите, съвсем мънички точици, бяха точно пред тях, а голямата мечка вървеше през планините на север. «Ръката ми вони», рече Спрол. «Какво?» Казах, че ръката ми вони. «Искаш ли да погледна?» «Защо?» «Не можеш да направиш нищо за нея». «Е, както искаш». Продължиха нататък. На два пъти през нощта чуваха потракващия звук на малки прерини змии сред шубраците и сърцата им се изпълваха с страх. С идването на зората вече се катереха сред шести и диабас 52 под стена от многопластова скала, от която се издигаха коли, подобни на базалтови пророци. По пътя минаваха по край малки дървени кръстове над купчини с камъни, където пътници бяха намерили смъртта си. Пътеката се виеше между възвишенията и почернелите от слънцето бегълци се тътреха по нагорнищата. Очите им бяха възпалени и в периферията на зрението им слънчевите лъчи се разпадаха в целия спектър на светлината. Катерейки се между храстите окот и Лойопунция, където скалите трептяха и блещукаха под слънцето, само скали и никаква вода, те се взираха с надежда да зърнат някакво зелено петенце, което да говори за наличието на влага, но такава нямаше. Ядоха пиноле 53 с пръсти от една торба и продължиха. След зноя на деня дойде вечерният здрач, когато гущерите отпускаха кожените си брадички върху хладните скали, откъсвайки се от света с тънките си усмивки и очи подобни на пукнатини върху порцелан. По залез слънце се изкачиха на билото на планината, откъдето се откриваше гледка на мили разстояние. Под тях се простираше огромно езеро, върху чиято гладка повърхност се отразяваха далечните сини планини, силуетът на един рещ се ястреб, трептящите в жегата дървета и един много бял далечен град на фона на синкавите сенчести хълмове. Те седяха и гледаха. Видяха слънцето да се спуска под назъбения край на земята на запад, видяха го да припламва зад планините и накрая видяха езерото да притъмнява и отразеният в него град постепенно да изчезва. Спаха сред скалите, проснати по очи като мъртъвци, и когато станаха сутринта, вече нямаше нито град, нито дървета, нито езеро, нито гола прашна равнина. Спрол изпъшка и се отпусна отново сред камъните. Хлапето го погледна. Долната му устна беше цялата в мехури, ръката му под ръкава на разпраната риза беше отекла и някаква отвратителна слуз се процеждаше през по-тъмните петна от кръв. Хлапето се обърна и хвърли поглед към долината. «Някой идва оттам», рече то. Спрол не отговори. Хлапето го погледна. «Не те лъжа», каза то. «Сигурно са индианци», подхвърли Спрол. «Нали? Не знам. Твърде са далече, за да мога да кажа. Какво смяташ да правиш?» «Не знам. Какво стана с езерото?» «Нямам представа. Ние и двамата го видяхме. Хората виждат онова, което искат да видят. Защо тогава не го виждам сега?»
Сигурен съм, че искам да го видя, по дяволите. Хлапето обходи с поглед равнината долу. Ами ако това са индианци? Попита Спрол. Най-вероятно са. Къде ще се скрием? Хлапето се изплю сухо и избърса устата си с опакото на ръката. Под един близък камък изпълзя гущер, подпря се на малките си штръкнали крачета над храчката, изпия до последната капчица и се върна под камъка, оставяйки върху пясъка само бледо петно, което изчезна почти веднага. Чакаха цял ден. Хлапето направи няколко виласки долу в каньоните в търсене на вода, но не намери. Нищо не помръдваше в подобната на чистилище пустош, освен лешоядните птици. В ранния следобед видяха конниците, които се изкачваха по виещия се по склона на планината път под тях. Бяха мексиканци. Спрол седеше с прострени пред себе си крака. Тревожех се, че старите ми ботуши няма да издържат и ще се скъсат, каза той и вдигна глава. Хайде, върви. Спасявай се, добави той, махвайки с ръка. Двамата бяха потърсили укритие в тясната сянка на една скална издатина. След по-малко от час чуха сухия звук на копита сред камъните и подрънкването на амуниции и хамути. Първият кон, който заобиколи скалата и пое през пролома в планината, беше големият дорест жребец на капитана, на гърба му беше седлото на капитана, но самият капитан го нямаше. Бегълците стояха в страни от пътя. Ездачите изглеждаха почернели и измъчени от слънцето и седяха върху конете си, сякаш напълно лишени от тежест. Бяха седмина, но после се появи още един. Носеха широкополи шапки и кожени жилетки, подпрели своите ескопети 54 върху лъковете на седлата си. Минавайки по край бегълците, водачът им кимна сериозно от коня на капитана и докосна края на шапката си. Спрол и хлапето ги изпратиха с поглед. Хлапето им извика, а Спрол вече подтичваше тромаво подир конете. Конниците се наклониха напред като пияни, отпускайки глави. Силният им смях отекна сред скалите, те обърнаха конете си и впериха погледи в странниците с широки усмивки на лицата. Кюкуере, 55, извика водачът им. Ездачите се кикотеха и се удряха един друг по раменете. После смушкаха конете, които тръгнаха безцелно напред. Водачът им се обърна към двамата мъже без коне. Гусцанели, лоус индиос, 56. При тези думи неколцина от мъжете скочиха от конете си и започнаха да се прегръщат и да плачат най-безсрамно. Водачът им ги погледна и се ухили. Зъбите му, масивни и бели, като че ли бяха създадени за фураж. Луди, рече Спрол. Тези са напълно луди. Хлапето вдигна глава към водача. А имате ли малко вода? Попита то. Водачът стана изведнъж сериозен и лицето му се издължи. Вода, рече той. Нямаме вода, каза Спрол. Но, приятелю, как така? Тук много сухо. Той протегна ръка назад, без да се извръща, и ездачите прехвърлиха от ръка на ръка една манерка, която накрая стигна до него. Водачът я разклати и ме подаде. Хлапето махна капачката и пи, сетне се спря да си поеме дъх и отново пи. Мексиканецът протегна ръка и почука по манерката. Баста 57, каза той. Хлапето продължи да пие на големи глътки и не видя как лицето на конника се помрачава. Мъжът извади единия си ботуш от стремето и изби чисто с ритник манерката от ръцете на хлапето, което за момент остана да стои в същата поза с вдигнати ръце, докато манерката се издигаше и въртеше във въздуха с бликащи от нея струи вода, проблясващи под слънцето, преди да изтрополи сред камъните. Спрол пролази бързо към нея, грабна я от земята, където водата все още изтичаше, и започна да пие, гледайки над нея. Конникът и хлапето се наблюдаваха един друг. Седнал на земята, Спрол облегна гръб на една скала, опитвайки се да си поеме дъх, и после се закашля. Хлапето мина през камъните и взе манерката от Спрол. Водачът смушка с колене коня си, подкарвайки го да тръгне напред, извади сабята си от мястото и под крака си и се наведе, промушвайки острието под ремъка на манерката. Върхът на сабята беше на около 5-6 см от лицето на хлапето, а ремъкът на манерката падаше на гънки върху плоската и страна. Хлапето не помръдваше и ездачът повдигна внимателно манерката от ръцете му, после тя се плъзна по острието и достигна до него. Обърна се към мъжете и се усмихна, при което те отново започнаха да надават одобрителни викове и да се удрят един друг като някакви човекоподобни маймуни. Водачът зави капачката, която висеше на къс ремък, и я притисна с тясната страна на дланта си. После подаде манерката на мъжа зад него и погледна надолу към пътниците.
Защо вие не се крие? Попита той. От теб. От аз. Бяхме жадни. Много жадни. А? Те не отговориха. Водачът почукваше леко с плоската страна на сабята си по извитата част на седлото и като че ли подбираше думите в ума си. Сетне се наведе леко напред към тях. Когато агнетата е изгубени в планината, поде той, те плаче. Понякога идва майка, друг път, вълк. Мексиканецът им се усмихна, вдигна сабята си и я прибра на мястото й, после завъртя ловко коня си и продължи напред. Останалите мъже се качиха по конете си и го последваха, и скоро всички се изгубиха от поглед. Спрол седеше, без да помръдва. Хлапето го погледна, но той извърна глава. Беше ранен във враждебна страна далеч от дома си и макар очите му да виждаха наоколо само чужди камъни, душата му като че ли беше погълната от една още по-голяма празнота. Заспускаха се надолу през камънака с протегнати напред ръце, а разкривените им сенки върху неравния терен приличаха на някакви странни създания, търсещи изгубената си форма. Стигнаха долината по здрач и потеглиха през синкавата и стиваща пустош. Планините на запад бяха като назъбен контур, очертан по края на света, а сухите бурени се люлееха и поклащаха под напора на вятър, дошъл като че ли от нищото. Продължиха да вървят, след като се мръкна, спаха върху пясъка като кучета и все още бяха унесени в сънища, когато нещо черно долетя от нощта и кацна върху гърдите на Спрол. Тънки като кости пръсти поддържаха кожести криле, с които то балансираше, докато стъпваше по него. Сбръчкано лице с физиономията на мопс, голи устни, разтеглени в ужасяваща усмивка и бледи зъби, синеещи под звездната светлина. Съществото се надвеси над мъжа, сви криле над него, произведе от областта на шията си две тънки улейчета и започна да пие кръвта му. Обождането не беше достатъчно леко. Спрол се събуди и вдигна ръка. Той изпищя и вампирът размаха криле и падна назад върху гърдите му, но после се изправи, просъска срещу него и изчатка с зъби. Хлапето се надигна и грабна камък, но прилепът се стрелна настрани и изчезна в мрака. Спрол дереше шията си и бръщолевеше истерично, и когато видя хлапето да го гледа, вдигна окървавените си ръце към него, сякаш го обвиняваше в нещо. После притисна ушите си и нададе вой, който самият той, изглежда, нямаше да чуе, вой, зареден с такава ярост, че да запълни цезура в пулса на света. Но хлапето само се изплю в тъмното в пространството между тях. «Познавам хората като теб», каза то. «Ако нещо не ви е наред, вече нищо не ви е наред». Звезда, звезда, звезда. Сутринта прекосиха едно сухо дере и хлапето на няколко пъти се покатери по скалите, търсейки извор или поне яма с вода, но не намери нищо. Той избра една хлътнатина в земята, падна на колене и се заеда копае с парче кост. Когато дупката беше около 2 фута дълбока, пясъкът започна да става влажен и бръздите, които дълбаеше с пръстите си, вече се пълнеха с вода. Момчето свали ризата си, натика я в пясъка и видя как плътът постепенно потъмнява и водата бавно се издига нагоре по гънките, докато накрая се събра около чаша вода. После се надвеси над ямата и пи. След това седна, гледайки как дупката се пълни отново. Занимава се с това около час. Сетне облече ризата си и тръгна отново надолу по дерето. Спрол отказа да съблече ризата си. Вместо това се опита да смуче водата и напълни устата си с пясък. «Защо не ми дадеш да използвам твоята риза?» Попита той. Хлапето беше приклекнало сред сухия камънак на дерето. «Смучи от собствената си риза», рече то. Спрол съблече ризата си. Тя бе залепнала за кожата му и при дръпването потече жълта гной. Ръката му беше станала колкото бедрото му, грозно потъмняла, и в откритата рана мърдаха малки червеи. Той бутна ризата в дупката, наведе се и пи. След обеда стигнаха до нещо като кръстопът. Смътни следи от каруца, идващи от север, пресичаха пътя им и продължаваха на юг. Те оглеждаха пейзажа с надеждата да зърнат някакъв знак в заобикалящата ги пустош. Спрол седна там, където коловозите се пресичаха, и погледна от големите пещери в черепа си, където се намираха очите му. Заяви, че няма да стане повече. Малко по-нататък има езеро, рече хлапето. Спрол изобщо не вдигна поглед. Езерото блещукаше в далечината, покрито по краищата с кристализирала сол. Хлапето остана загледано в него, сетне обходи с поглед пътищата. Малко по-късно кимна на юг. Мисля, че това е най-използваният път, каза то. Добре, отвърна Спрол. Ти върви. Както искаш. Спрол го наблюдава известно време как се отдалечава.
После се надигна и го последва. Бяха изминали може би около 2 мили, когато спряха да починат. Спрол, седнал с протегнати крака и ръце в скута си, хлапето, клечейки на известно разстояние от него. И двамата примигващи под слънцето, брадясали и в мръсни дрипи. Това прилича ли ти на мълния? Попита Спрол. Хлапето вдигна глава. Слушай. Хлапето погледна нагоре към небето, светло-синьо, без нито петънце по него, с изключение горящото слънце подобно на бяла дупка. Чувствам го в земята, рече Спрол. Нищо не чувам. Слушай. Хлапето стана и се огледа. Малко облаче прах на север. Известно време го наблюдава. Облакът нито се издигаше, нито бе отнесен от вятъра. Това беше двуколка, която се клатушкаше тежко през равнината, теглена от дребно муле. Водачът като че ли беше заспал. Когато видя бегълците на пътя, той дръпна юздите на мулето и понечи да го обърне, но хлапето вече бе хванало кожения оглавник и спря животното. Спрол се приближи, накуцвайки. От задната част на каруцата надничаха две деца. Те изглеждаха толкова бледи от прахта, косите им бяха така бели, а лицата така измъчени, че приличаха на два малки гнома, сгушени върху дъските. При вида на хлапето водачът се отдръпна назад, а жената до него започна да цвърчи тревожно, сочейки от единия хоризонт към другия. Хлапето обаче се качи в каруцата, следван от Спрол, който се покатери с усилие, и двамата легнаха на дъските, втренчвайки поглед в напеченото брезентово платнище. Двете деца се попреместиха в ъгъла, гледайки ги с черните си очички като на горски мишки, а в това време двуколката зави отново на юг и продължи с нарастващо трополене и грохот. Вътре имаше глинена стомна с вода, висяща на ремък, окачен на една халка, и хлапето я взе и пи, а после я подаде на Спрол. След това я пое отново и доизпи останалото. Те лежаха на дъното на каруцата сред стари кожи и разсипана сол и не след дълго заспаха. Беше тъмно, когато влязоха в града. Събудиха се, защото каруцата бе спряла да трополи. Хлапето се надигна и се огледа. Звездна светлина, отразена в кална улица. Празната каруца. Мулето изхриптя и тропна с копито. След малко мъжът излезе от сенките и подкара каруцата по една уличка към някакъв двор. Сетне даде назад, докато каруцата се изравни с една стена и спря, после разпрегна мулето и го отведе. Хлапето легна в наклонената двуколка. Нощта беше студена и то лежеше, придърпало върху коленете си парче сурова кожа, която миришеше на плесен и урина. През цялата нощ се буди и през цялата нощ лаяха кучета, а призори запяха петли и по пътя се чу тропот на копита. С първата сива светлина на деня по него започнаха да кацат мухи. Те докосваха лицето му и го будеха, а то ги отмахваше с ръка. След известно време се надигна. Намираха се в празен двор с пръстени стени, в който имаше къща от кал и тръстика. Наоколо се разхождаха пилета, които клопаха и ровеха в пръста. Малко момче излезе от къщата, свали си панталоните, изходи се, стана и влезе отново вътре. Хлапето погледна към Спрол. Той лежеше по очи върху дъските на каруцата. Беше наполовина завит с одеялото си и мухите пълзяха по него. Хлапето протегна ръка да го раздруса. Беше студен и вкоченен. Мухите се разлетяха и после пак накацаха по него. Хлапето пикаеше до каруцата, когато войниците влязоха в двора с конете си. Те го хванаха, вързаха ръцете му отзад, надникнаха в каруцата, размениха няколко думи помежду си и го изкараха на улицата. Отведоха го в една кирпичена постройка и го тикнаха в някаква празна стая. То седеше на пода, а един хлапак с безумни очи стоеше до него на стража с стар мускет. След известно време войниците дойдоха и отново го поведоха по незастланите улици. Докато вървяха, чуваше музика на фанфари, която ставаше все по-силна. Най-напред редом с него крачеха деца, след това възрастни хора и накрая тълпа от селяни с загоряла от слънцето кафява кожа, облечени в бели памучни дрехи като служители в клиника за душевно болни, жените с тъмни ребозо с 58, някои от тях с разголени гърди, с лица, намазани с червена охра, пушещи малки пури. Броят на множеството растеше и войниците с мускети на рамо се мръщеха и крещяха сърдито на зяпачите, докато вървяха по край високата кирпичена стена на църквата. Накрая излязоха на площада. Там имаше панаир. Пътуващо шоу за церове, примитивен цирк. Минаха по край здрави кафези от върбови клони, натъпкани с пепелянки, големи жълто-зелени змии от някаква по-южна географска ширина или петнисти гущери, от чието черни усти капеше отрова.
Мършав прокажен старец вадеше тени из шепи от стъклен буркан и тръбеше на висок глас как могат да бъдат лекувани. Хлапето и конвоят му бяха притискани грубо от аптекари, амбулантни търговци и просяци, докато най-накрая стигнаха до едно дървено магаре, на което стоеше стъклена дамаджана, пълна с чист мескал. В този съд, с развята коса, бледо лице и очи, извърнати нагоре, плуваше човешка глава. Те го изтикаха напред с викове и жестикулации, крещейки «Майер, Майер 59». Хлапето се спря пред дамаджаната и те му дадоха време да я разгледа, разклащайки я леко, така че главата да се озове срещу лицето му. Това беше капитан Уайт, доскоро във война с езичниците. Момчето се вторачи в удавените незрящи очи на стария си командир. После изгледа селяните и войниците, които не сваляха поглед от него, изплюса и избърса устата си. «Той не ми е роднина», рече хлапето. «Звезда, звезда, звезда». Пъхнаха го в старо каменно ограждение за добитък заедно с още трима дрипави бегълци от експедицията. Те седяха и примигваха тъпо срещу стената или се разхождаха в периметъра сред засъхналите следи от копите на мулета и коне, или повръщаха и ходеха по голяма нужна под дюдюканията на децата, накачулени върху стените. Хлапето седеше до едно мършаво момче от Джорджия. «Чувствам се като пребито куче», рече момчето. «Първо се страхувах, че ще умра, а после, че няма да умра. Видях един ездач на коня на капитана в пустоща», каза му хлапето. «Да», отвърна хлапакът от Джорджия. «Те убиха и него, и Кларк, и още едно момче, на което така и не научих името. Пристигнахме в града и още на следващия ден ни хвърлиха в цяла Бозо 60 и по едно време гледам същия този кучи, син сред войниците и караула, смее се, пие и играе на карти с техния ИФ-61, за да видят на кой ще се паднат конят и пистолетите на капитана. Предполагам, че си видял главата на капитана?» «Видях я. Това е най-ужасното нещо, което съм зървал през живота си. Някой трябваше да тикне главата му в саламура по-рано. А право да си кажа, и моята някой трябваше да маринова. За това, че се хванах с такъв глупак». С напредването на деня те се преместваха от стена на стена, криейки се от слънцето. Момчето от Джорджия му разказа за другарите си, чието студени мъртви тела били изложени на показ върху сергии на пазара. Обезглавеното тяло на капитана пък било наполовина изядено от свинете. Момчето протегна единия си крак, издълбавайки с петата си малка ямка в прахта. «Готвят се да ни изпратят в Чиуауа», каза момчето. «Откъде знаеш?» «Така казват. Аз не знам нищо». «Кой казва така?» «Ей оня, Шипман. Той говори малко езика». Хлапето погледна мъжа, за когото ставаше дума. Сетне поклати глава и се изплю сухо. През целия ден малки момчета се катереха по стените, наблюдаваха ги на смени, сочеха ги и бръщолевеха. Ходеха по стените и се опитваха да пикаят върху спящите на сянка, но пленниците стояха на штрек. Някои от тях в началото ги замеряха с камъни, но хлапето взе един с големината на яйце и свали с него едно от децата без никакъв друг звук, освен глухото тупване от другата страна на стената. «И ти я свърши една», каза момчето от Джорджия. Хлапето го погледна. «Сега ще дойдат тук с къмшици и не знам си какво». Хлапето се изплю. «Никой няма да дойде с никакви къмшици». И действително не се появи никой. Една жена им донесе купи с боби и изгорели тортили върху чиния от недоизпечена глина. Тя изглеждаше измъчена, но им се усмихна и извади изпод шала си сладките, които бе скрила там, а на дъното на купите им имаше парчета месо, които бяха от собствената й трапеза. 3 дни по-късно, качени на дребнички изранени мулета, те потеглиха към столицата 62, както беше предсказано. «Звезда, звезда, звезда», яздиха 5 дни през планината и пустинята, през прашни поебла, където местните хора се извръщаха да ги видят. Бяха им раздали одеяла и вечерите, когато седяха край откритите лагерни огньове, мършави и обгорели от слънцето, наметнати с дрипавите си завивки, те приличаха на най-преданите божии слуги. Никой от войниците не говореше английски и те даваха своите нареждания с жестове и сумтене. Бяха зле въоръжени и много се страхуваха от индианците. Свиваха си тютюна в листа от царевица и седяха край огъня, заслушани в нощта. Разговорите им, когато говореха за нещо, бяха за вещици и други още по-страшни неща и непрестанно се ослушваха в тъмнината, за да различат глас или крясък сред звуците в нощта, принадлежащи на звярне от този свят. Логен Тедайски Уелка Йоти Есън Бруйо. Муцхазвец Есел Бруйо Есън Кайоти.
Уай лоус индиос там биалоуэн. Муц хазвецес ламан цорно лоус кайотис. Уай куа лоуэс эсо. Нода. Анте цолоте. Нода мос. Куизас. 63. Когато яздеха през един пролом в планината и видяха града под тях, командирът на експедицията вдигна ръка да спрат и каза нещо на мъжа зад себе си, а той на свой ред слезе от коня, извади от дисагите си връзка с ремъци от сурова кожа, приближи се към пленниците и им показа с жестове как да кръстосат китките си и да ги протегнат напред, използвайки за целта собствените си ръце. После върза ръцете на всички и продължиха. Влязоха в града сред купчини буклуци, нахвърлени от двете страни на пътя, и тръгнаха по кълдърамените улици, карани като добитък. Зад гърба им се чуваха викове, а войниците, както подобаваше, се усмихваха на поднесените им цветя и чаши, водейки парцаливите авантюристи през площада, където в фонтана се плискаше вода, а градските безделници отдъхваха на столове от бял парфир до двореца на губернатора и катедралата, където по край прашните антаблемани 64 и в нишите на дяланата фасада клечаха лешояди до фигурите на Христос и апостолите. Птиците носеха своето тъмно одеяние с някакво странно благоволение, докато край тях пърпореха изсъхналите скалпове на избити индианци, нанизани на връв. Дългите им черни коси се полюшваха като влакната на някакви морски твари, а удраните сухи кожи потракваха при съприкосновението си с камъка. Минаха по край старци, протегнали грозните си ръце край църковната врата за подаяние, осъкатени просяци с тъжни очи в дрипи и деца, които спяха под сенките, докато мухите лазеха по лишените им от сънища лица. Потъмнели медни монети в дървени паници, с ухрените очи на слепците. Писари седяха свити по стъпалата с техните пера, мастилници и купи с пясък, прокажени, стенещи по улицата, кучета с опадала козина, като че ли направени само от кости, продавачи на тамале 65 и старици с помръкнали и стерзани лица, клечащи в канавките край огньове от дървени въглища, където цвърчаха полуизгорели мръвки от анонимно животно. По улиците бродеха невръстни сираци, подобни на сърдити джуджета. Идиоти и пияници с потекли лиги вършееха с ръце по пазарищата на метрополията. Пленниците минаха по край касапски сърги, миришещи на восък, от които висяха животински вътрешности, почернели от мухи. По рафтовете бяха изложени късове червено месо, вече потъмняло с напредването на деня, и съвършено голите одрани черепи на крави и овце с техните помътнели, сини, безумно изцъклени очи, вкоченените тела на елени, диви свине, патици, пътпъдъци, папагали и всякакъв друг вид дивеч бяха окачени на куки надолу с главата. Накараха арестантите да слязат от конете и ги поведоха през тълпата надолу по стари каменни стъпала, през дървен прак, изтънял като сапун, а сетне през една желязна врата, за да се озоват в хладен каменен зимник, превърнат отдавна в затвор, и да заемат местата си сред духовете на някогашни мъченици и патриоти, след което вратата изштрака зад гърба им. Когато очите им свикнаха с тъмнината, различиха фигурите, свити до стената. Те се размърдаха в постелите си от сено като разтревожени в гнездата си мишки. Леко хъркане. Навън, трополене на каруца и глухото потракване на копита по кълдърамената улица, а през камъните приглушеният звън на чукове в ковашка работилница в друга част на тъмницата. Хлапето се огледа. Тук там по каменния пот се виждаха късчета от фитили сред лакви от мръсна лой и нишки от засъхнали храчки по стените. Няколко имена бяха надраскани с остър предмет там, където падаше светлината отвън. Момчето приклекна и разтърка очи. Един мъж побелео пристъпи към кофата в средата на стаята, спря и започна да пикае. После се обърна и тръгна към хлапето. Беше висок и косата му стигаше до раменете. Той мина, влачайки краката си, през сламата и погледна надолу към него. Не ме позна, нали? Рече мъжът. Хлапето се изплю и го погледна с присвити очи. Познахте, каза то. Мога да позная кожата ти и в щавачница.